28. Късно същата сутрин една жена бутнала тежкото остъклено крило на вратата и влязла в участъка. Младият дежурен полицай на входа говорил по телефона. Погледнал жената, забелязал, не съвсем професионално, че е привлекателна и добре облечена, и дал знак, че няма да се бави. Жената търпеливо изчакала, но обаждането се проточило и полицаят забелязал признаци на нервност и нетърпение. Посетителката била вкопчила едната си ръка в дългата дръжка на чантата Хермес, а изящните пръсти на другата потропвали в стъкато под лънта. Накрая младият полицай приключил разговора и се обърнал към нея. Жената била наистина поразителна. На около 35, висока като модел, с гъста, почти черна коса и разкошно лице с високи скули. Носела дрехи с хубава кройка, очевидно скъпи, макар че момчето не било сигурно какъв парфюм надушва, решило, че ароматът му харесва. Облегнало се на плота и се усмихнало възможно най-сладко с въпроса как да бъде полезно. Гласът на жената го изненадал, нисък и меден. И колеблив. Казала му, че иска да говори или с главен инспектор Кларк, или с инспектор Лънди. Само те и вършили работа, така заявила с високомерна нотка. Когато полицаят попитал за допълнителна информация, жената отказала и повторила отново, че ще говори само с Лънди или Кларк. Този път не го отправила като молба и усмивката на младежа угаснала. Той спрял да се навежда към посетителката. Имало нещо смътно познато в нея, осъзнал полицаят. Прикрил се зад обичайната длъжност на любезност, взел химикалка и попитал жената за името й. Когато тя му го казала, му се сторило, че не е чул добре. Помолил я да повтори и този път нямало грешка. Младият полицай я зяпнал с отворена уста. След това грабнал телефона. Лънди не бил там. Бил на път за Бако Отърс, за да се срещне с мен, и щеше да отнеме известно време, докато съобщението го намери. Но за късмет Кларк вече била в управлението и се подготвила за, както се очертавало, неприятно събрание за обсъждане на бюджета. Разсеяна и вече в лошо настроение, отговорила на полицая, който и казал, че я търсят в приемната, в типичния си стил. След това обаче той споменал името на посетителката. Кларк отменила събранието. Малко по-късно стигнала до наблюдателната стая и се взряла в монитора, на който се виждала жената, седнала в другата зала. Посетителката се стараела да запази спокойствие, но поведението я издавало. Трополяла с пръсти, постоянно се въртяла в стола си и притеснено поглеждала към видеокамерата. Междувременно слухът се разнесъл и другите полицаи се тъпчели в наблюдателната стая, за да се убедят с очите си. Не всеки ден потенциален мъртвец влиза в полицейския участък и определено не в такъв вид. След като се съвзела от шока, Кларк наредила да излязат всички, освен пряко свързаните с разследването. След това си дала още няколко секунди да се вземе в ръце, изпънала рамене и отишла в залата за разпити. При появата на главната инспекторка тъмнокосата жена предпазливо вдигнала поглед. Били се срещали и преди, макар че Кларк не би познала лицето пред нея. В никакъв случай. Сега вече знаела кой е посетителят, знаела и какво да търси и нямала грам съмнение. При все това трябвало да следва процедурата. Жената вирнала брадичка, когато Кларк я попитала за името. Пресрещнала погледа на инспекторката с смес от притеснение и високомерие. Казвам се Лена Мърчант. Но доскоро ме наричаха Лео Вилиърс. Взирах се в Кларк, забравил студа и дъжда. Сериозно ли? Глупаво беше да го кажа, но все още бях потресен. Главната инспекторка имаше вид, все едно и на нея е трудно да приеме истината. Съвсем. Вилиърс е транссексуален. Или може би трябва да кажа трансджендър. Именно тази тайна е крил. Все още е преди операция, но вече преминава преход, така се нарича, доколкото разбирам. Прекарал е последните няколко седмици в частна клиника в Съсекс. Един вид санаториум за хора с проблеми с половата идентичност, които имат нужда от уединение и пространство. Поне за тези, които могат да си го позволят, допълни инспекторката с близък до обичайния си сарказъм. Трудно ми беше да приема това разкритие. Значи е бил там през цялото време. От изчезването насам? Така изглежда. Отрязал е всякакви външни контакти, така че не е имал представа какво става. Бил е там и при изчезването на Ема Дерби, затова не бил в състояние да предостави алиби. Не е могъл да признае къде се е намирал, без да разкрие, че е трансджендър, а тогава не е бил готов за подобна стъпка. Не мисля,
че е имал намерение да се разкрива и сега, само дето вчера му попаднал местен вестник и там прочел, че уж сме намерили в естуара собственото му тяло. Боже! Ланди беше прав, че Вилиърс крие нещо. Само че не това, което си мислеха всички. Вярвате ли му? Попитах, дори сега не бях напълно убеден. Кичур рижа коса се ветрееха непреднамерено по край бузата й, докато Кларк обмисляше въпроса ми. Все пак ще трябва да проверим. Но, да, вярвам. Клиниката подкрепя историята му, той се съгласи да покаже и медицинския си картон. Нищо чудно, че баща му не искаше никой да го вижда. Всичко е вътре, точи се от години. Вилиърс е пратен при психиатър след неуспешен опит за самоубийство и се оказва, че винаги се е чувствал жена, но не е искал да го признае. Дори на себе си, което, предвид възпитанието му, не ме учудва. Не променя факта, че се е държал като буклук, но поне обяснява защо. Така е. Бях срещал трансджендър пациенти по време на следването и подготовката за общо практикуващ лекар. Фактът, че някой може да се роди с полова идентичност, която не съвпада с биологичния му пол, отдавна бе известен на медицината, но обществото по-бавно приемаше всеки различен. Макар че отношението към тях се подобряваше, много от тези хора предпочитаха да пазят състоянието си в тайна. Но това показваше поведението на Лео Вилиърс в съвсем различна светлина. Не само разюзденото женкарство, което сега изглеждаше по-скоро отчаян опит за отричане на фактите. Внезапно пиенето и депресията, дори предполагаемото писмо за самоубийство, добиваха съвсем различно значение. Не е смятал да сложи край на живота си, искал е само да го промени. Както бе казал Ланди, всичко опираше до перспективата. Погледнах през дъждовните капки към къщата на брега. Значи с това са изнудвали Вилиърс. Кларк кимна. Миналата година му пратили снимки. Някой го бил снимал през прозорците как си слага грим и перука и изпробва рокли. Имало анонимно писмо, което твърдяло, че съществува и видеоклип, и че всичко ще бъде изнесено онлайн, освен ако не плати половин милион до седмица. Не е бил наясно кой го е пратил. Не, но предположил, че е замесена Ема Дерби. Била фотограф и имала достъп до къщата му, докато се занимавала с вътрешния дизайн. Вилиърс разполагал с специална гардеробна за женските си дрехи, но веднъж я оставил отключена, докато Ема била в дома му. Смята, че вероятно я е открила и е събрала две и две. Аз мисля, че казва истината, когато отрича да са имали връзка. Не защото тя не се е опитвала да го свали, очевидно, така че е имала добра причина да го нарани. Помислих си за онова, което Рейчел ми беше разказвала за сестра си, спомних си и внимателно режисирания автопортрет в къщата за гости. Ема Дерби би се почувствала ядосана и унижена, ако Лео Вилиърс си откаже, което показваше в съвсем различна светлина публичните сцени и ледената атмосфера помежду им, съобщена от свидетели. Не е било заради края на връзка, а заради отказа от такава. А знаем ли нещо за полуголата жена, която чистачът е видял в спалнята му? Попитах, вече с сравнително добра представа какво ще отговори Кларк. Той е бил. Или по-скоро тя. Главната инспекторка поклати глава. Започнал е да проявява невнимание. Още тогава му е било трудно да поддържа целия този маскарад, а когато започнали да го изнудват, направо се паникьосал. Не е разполагал с подобна сума в брой, така че просто избягал. Затворил се в клиниката, където да реши дали иска да направи прехода или не. Накрая решил, че не е готов, и се върнал у дома в очакване новината да гръмне. Което и се случило, но не както предполагал. Боже, помислих си, докато се опитвах да си го представя. Вилиърс се заменил един кошмар с друг. Вместо тайната му да стане публична, се оказало, че е главният заподозрян за изчезването на Ема Дерби. И не можел да докаже невинността си, без да разкрие тайната. За първи път усетих към Лео Вилиърс нещо, което не вярвах, че съм способен да изпитам. Симпатия. И защо е чакал толкова дълго, преди да се върне в клиниката? Попитах. Все още не можех да се накарам да мисля за Лео Вилиърс в женски род. Изпаднал в криза, отвърна просто Кларк. Нямал представа какво става, а сега се налагало да се разправя и с всички въпроси и сочен е с пръст. Бил е на успокоителни, пил много и казва, че наистина е обмислил самоубийство. Бяхме почти прави поне за това. Последната сламка се оказала смъртта на кучето му. Кучето му. Знам, Кларк се усмихна студено.
Взел го като малко, след като го изритали от университета, и според него било единственото същество, което не се интересувало кой е и какъв е. Така че, когато се наложило да го приспи, нещо във Вилиърс просто се скъсало. Забавил се само колкото да го погребе и после просто си тръгнал. Буквално. Качил се на влака и оставил всичко зад гърба си. Къща, кола, пари. Лена казва, че не иска да има нищо общо с всичко това. Кларк ми се стори скептична поне по този въпрос. Но това поставяше реакцията на Вилиърс в нова светлина, която не беше трудна за разбиране. За да се срути всичко, понякога е нужен само един последен натиск. И макар че обстоятелствата бяха много различни, не беше трудно да си представя как животът става толкова непоносим, че единственият начин да оцелееш е да му обърнеш гръб. И аз го бях правил веднъж. Но макар че това обясняваше защо банковите сметки и кредитните карти на Вилиърс не са били използвани след изчезването му, то повдигаше съвсем различен въпрос. Ако не е използвал собствените си пари, как е платил на клиниката? О, той не е точно безпаричен. Кларк раздразнено тръсна ветрещия се кичур от лицето си. Майка му е оставила попечителски фонд, който се грижи да не умре детето и от глад. Мърчанте моминското име, т.е. скъсването с стария живот явно не стига до нея. Не иска да има общо само с свързаните с баща му неща. Припомних си поведението на сър Стивън и предположих, че чувствата са взаимни. Сетих се за хладнокръвното настояване, че трупът, намерен в естуара, е на сина му. Лънди беше повтарял през цялото време, че бащата на Вилиърс крие нещо, вече знаехме какво. Моят син е мъртъв. Поне от гледна точка на сър Стивън Вилиърс вероятно беше точно така. Знаете ли кого сме открили в дрехите му? Попитах. Кларк кимна уморено. Точно заради това се е върнал. Антони Ръсел, на 26, бивш модел и танцор. Индонезиец по майка, работил е в шивашко ателие в Лондон, където транс мъже и жени си поръчват специални дрехи. Поредната тайна на Вилиърс. Обикновено се срещали в Лондон, но понякога Ръсел идвал до Уилитс Пойнт. Бил почти същия размер като приятеля си и често вземал дрехи на заем, когато му гостувал. С изключение на обувките. Ръсел имал по-големи крака. Също и пръсти чукче, помислих си аз. Често срещан проблем при танцорите. Бях казал на Лънди, че е възможно мъртвецът да е бил с атлетично телосложение, но не бях направил връзката. Раздразних се от грешката си. Индонезийският произход все пак обясняваше смесените характеристики на черепа. Както и вероятно представата на градинаря за беженец в Уилитс Пойнт. Не е бил бандит, нито чужденец, просто част от личния живот на господаря му, която той искал да запази в тайна. Хрумна ми още нещо. Ръсел бил ли е далтонист? Попитах, замислен за натрапчиво аления чорап в ефтината маратонка. Нямам представа. Защо? Няма значение, чувствах се твърде уморен, за да обяснявам. Кларк ме погледна изпитателно, но продължи. Ръсел бил единственият, който знаел, че Вилиърс е трансджендър. Но са се скарали, когато Лео му казал, че възнамерява да си смени пола. Очевидно танцорът имал скъпи вкусове и страст към леките дроги, така че представата за беден и приключил прехода Вилиърс му се струвала много по-непривлекателна от тази за богаташ, който продължава да се крие. В крайна сметка Вилиърс му хвърлил ключовете от къщата и изхвърчал, като казал на Ръсел, че може да се обслужва както му харесва. Не очаквал буквално да се хване за думите му, но когато прочел за трупа, предположил чие. Вилиърс има ли представа кой може да го е убил? Не, но Ръсел обичал да си играе с пушките му. Стрелял по бутилки, забавлявал се с чайките. Макар че надали би се застрелял преднамерено, би могло да е станало, докато е бил пиян или надрусен. Така ли смятате? Смятам, че ако беше толкова просто, вече щяхме да сме намерили пушката. И отдавна съм спряла да вярвам, че в този случай има нещо случайно, горчиво отвърна тя. Тропотът от слизащ по стълбата човек ни накара да се обърнем и двамата. Но се оказа само Фриърс. Тромав в обемния гъщеризон, патологът се спусна несръчно и приближи до нас. Мрачно свира мене. Както можеше да се очаква. В гласа му не звучеше обичайната игрива нотка. Един изстрел с пушка в стомаха и гръдния кош, тежка травма и масивна кръвозагуба. Изглежда стрелецът го е изненадал на слизане по стълбите. Минимално разпръскване, не е стреляно от повече от 5-6 метра. Съчмите,
които намерихме, приличат на бисмутна сплав за птици, вероятно номер 4 или 5. Не са големи, но от това разстояние не е имало особено значение. Патронът, който бяха намерили в дома на Едгар, беше номер 5 за птици, по-скоро от бисмут, а не от улово. Същото се отнасяше и за тези в дома на Лео Вилиърс. Ако това ще е някаква утеха, съмнявам се, че е усетил кой знае какво, Фриърс прозвуча почти извинително. С такава травма тялото е започнало да изключва от шока почти незабавно. Честно казано, изненаден съм, че е живял толкова дълго след изстрела. Като подаден знак над нас закипя дейност. Умълчахме се, докато изнасяха трупа на Лънди от кулата. Първо изкараха на горната площадка трупния чувал, вързан за носилка. Оттам единият полицай слезе по стълбата, за да я стабилизира срещу вятъра и полека смъкнаха товарена въже до платформата. Понечих да помогна за посрещането на трупа, но около стълбата вече беше пълно с народ. Неколцина се пресегнаха да поемат товара, щом носилката и нейният пътник се спуснаха достатъчно ниско. Кларк беше пребледняла и стискаше устни, докато пренасяха трупа на Лънди до очакващия го катер. Сега какво ще стане? Попитах я, докато Фриърс се качваше на борда. Сега ли? Безжизнено повтори въпроса ми тя. Сега ще отида да се видя с Сандра Лънди. След това ще продължа да разпитвам Лео Вилиърс или проклетата Елена Мърчант, или както там се нарича, за да открием какво още знае. Поначало това разследване почива на твърде много предположения, особено за ролята на Ема Дерби. И като стана дума, все още не сме открили тялото и това ме кара да се чудя. След случилото се днес нямам намерение да приемам нищо за даденост. Когато проумях казаното от нея, по гърба ми пролази тръпка и тя нямаше нищо общо с студа. От самото начало бях приел, че изчезналата съпруга на Траскер била жертва на Лео Вилиърс. Но ако грешахме за това, върху всичко друго падаше сянка на съмнение. Изчезването на Ема Дерби бе размътило водата, но от всички жертви тъкмо нейният труп подозрително липсваше. Ами ако сестрата на Рейчел носеше вина не само за изнудване? Какво ще искате от мен? Попитах. Кларк откъсна поглед от сцената на катера. Щом дадеш показания, можеш да се върнеш в Лондон. В Лондон ли? Изненадах се. Все още имам някои неща за довършване в моргата. Всичко може да почака. Вече си твърде дълбоко нагазил в цялата история и не мога да си позволя повече осложнения, понеже един от консултантите ми се е забъркал с семейството на жертва. Не и след случилото се. Но все още мога да. Не те моля, доктор Хънтър, тросна се Кларк с внезапна твърдост. Въздъхна. Виж, оценявам стореното от теб и знам, че искаш да помогнеш да заловим виновника. Но не можеш. Трябва да ни оставиш да се оправяме сами от тук нататък. Бях готов за спор. Но след това видях напрежението, изписано на лицето й, спомних си Лънди, и желанието ми за борба угасна. Кимнах. Кларк понечи да се отдалечи, но се обърна. И още нещо. Ще съм благодарна, ако, докато не разберем какво става, не се срещаш с никого, свързан с това разследване. И имам предвид никого, ясно? Рижата коса се вееше около лицето й, докато главната инспекторка се взираше в мен в очакване на потвърждение, че съм разбрал правилно. След това се обърна и се отправи към катера. На смаляващата се дюна под мен чайките лакомо се бореха за последните бели раци. Докато лодката на морския корпус ме връщаше на брега, времето съвсем се развали. Поривите на вятъра носеха поройния дъжд на почти хоризонтални пластове и ставаше невъзможно да го различиш от пръските, които бълваха през затъпения нос. Откритият кокпит не предлагаше никакъв заслон и треперех въпреки дъждобрана, който ми дадоха назаем. Беше дебел, но ярко-жълтият найлон нямаше подплата. Полицаите от корпуса се държаха любезно, но спазваха дистанция, нямах нищо против. И аз не бях в настроение за приказки. По-големият катер на бреговата охрана беше отвел Кларк и Фриърс по-нататък по брега, където имаше дълбоководно пристанище, оттам щяха да доставят трупа на Лънди в моргата. Лодката се насочваше към стридоловната база, където беше разположен мобилен команден център за спешни случаи. Зад нас на въже подскачаше и се клатушкаше лодката, с която с Рейчел и Лънди бяхме отишли до морската крепост. Струваше ми се, че е било преди векове. Когато стигнахме до кея, натежалото небе вече тласкаше деня към ранен здрач.
Качих се по същите стълби, които бях изкатерил и сутринта след изнасянето на трупа от Бароз. Като насън вървях през покрития с лакви бетон към полицейската каравана, за да дам официални показания. Неведнъж полицайката, която ги записваше, трябваше да повтаря въпросите, понеже вниманието ми се разсейваше. Моля. Попитах, осъзнал, че пак съм се унесъл. Питах дали искате да ви прегледа лекар. На облото лице на младата дама бе изписана професионална загриженост. Може да страдате от шок. Вероятно беше права, но не ми трябваше лекар. Човекът, когато исках да видя, бе Рейчел, но все още не знаех какво да предприема. Тя вероятно вече бе изпратена вкъщи, но не мислех, че появата ми в Крикхаус би била добра идея, дори ако Кларк не ме беше предупредила изрично срещу подобни действия. Без значение какво искаше главната инспекторка обаче, нямаше начин да си тръгна, без поне да говоря с Рейчел. На излизане от караваната вече вадех телефона си и потърсих убежище под навеса на стридоловната база, докато й позвъня. Когато се включи гласова поща, оставих съобщение да ми звънне и се опитах да измисля как да постъпя. Отново ме обхвана вцепенението, което бях изпитал и преди. Знаех, че Кларк ще се ядоса, задето съм се опитал да се свържа с Рейчел, но това вече нямаше значение. Обективно погледнато, бях наясно, че съм отстранен от разследването само временно, че е въпрос на време всичко да се изясни. За сега обаче карах на автопилот и се съсредоточавах само върху непосредствените проблеми, които в момента се изчерпваха с въпроса как да стигна до къщата за гости, където бях оставил колата си. Полицаите не ми предложиха да ме закарат и нямах намерение да ги моля в такъв момент. Прекарах няколко минути с стичащ се по жълтия дъждобран дъжд и се взирах глупаво в неравната повърхност на естуара, преди да осъзная, че отговорът е право пред носа ми. Един от полицаите от морския корпус тъкмо се беше заел да отвърже малката лодка на траск от катера с надуваеми бордове, когато му предложих да я върна обратно до къщата за гости, откъдето по-лесно може да бъде прибрана. Проведе се кратка дискусия по радиото, но полицаите имаха по-важни неща за вършене от това да връщат някаква лодка на собственика й. Сигурен ли сте, че ще се справите с нея? Попитаме сержантът, загледан в белопенните вълни из естуара. Просто ще се кача нагоре по потока. Добре, но гледайте да не се задържате много. Той погледна неспокойното небе, а от жълтия му дъждобран се стичаше вода. Пролетният прилив приижда и положението много ще се влоши, преди стихията да отмине. Казаха ни да приберем всички от морската крепост в рамките на един час, независимо дали са приключили, така че и вие не трябва да сте навън повече от наложителния минимум. Обещах му да внимавам, но всъщност не ми пукаше за времето. Бях плавал при лошо време като по-млад, а и щях да се нося по прилива, вместо да се боря с него. Двигателят запали на втория опит и веднага щом се отделих от кея, усетих течението да сграбчва леката лодка. Въпреки че го очаквах, се оказах неподготвен. Преборих се с лодката, която се опитваше да ми се изплъзне, успях да обърна носа и се насочих по естуара към потока. Стана по-лесно, щом се озовах в средата на течението. Не бях виждал естуара толкова неспокоен, но не беше чак толкова бурен, че да заплашва да преобърне лодката. Радвах се, че има с какво да занимавам мислите си и сивият ритъм на вълните ме хипнотизираше. Полюлявах се в синхрон с лодката и се хващах, че не мисля за абсолютно нищо друго, освен за простата задача да поддържам курса. След секунда в борда се удари по-голяма вълна и аз трепнах при трясъка на пушката, отекнал в мислите ми. Изведнъж вцепенението ми изчезна. Пълното значение на случилото се ме връхлетя и аз с мъка поех няколко дълбоки вдишвания от солените пръски. Разкритието за Лео Вилиърс, освобождаването ми от разследването и несигурността около Рейчел. Всичко това бледнееше пред убийството на Лънди. Мисълта за него ме напрегна физически. Без значение казаното от Кларк, някой бе дошъл до морската крепост с намерението да избие всички вътре. Някой, който вече беше убил 4 души и най-малко 2 от тях само защото са били на неподходящо място в неподходящия момент. А сега, след като изключихме Лео Вилиърс, нямахме никаква идея кой го е сторил. Или защо? Бях се разсеял и за малко да изпусна самия поток. Когато осъзнах колко бързо се движа, припряно се насочих към него, но недооцених силата на прилива.
Двигателят нададе вой, когато дадох газ и завъртях лодката под по-остър ъгъл, за да компенсирам. Сега вълните се удряха странично в борда. Стиснах пейката, когато една голяма вълна се блъсна в корпуса, напълни го с кипнала пяна и за малко да ме преобърне. Когато малката лодка се стабилизира, се озърнах и едва сега забелязах колко са се влошили условията. Естуарът бе хаос от кипнали вълни, които вече се разбиваха близо до горния ръб на бреговете и нивото продължаваше да се покачва. Бях твърде погълнат от мислите си, за да обърна внимание на предупреждението на сержанта. Сега обаче не можех да си затварям очите. Устието на потока се плъзгаше покрай мен с притеснителна скорост. Нямаше начин да вляза в него, без да изложа лодката странично на пълната сила на вълните, а вече се бях убедил, че това носи сериозен риск от преобръщане. Избърсах пръските от лицето си и обърнах кърмата така, че отново да заплавам по течението. Вече бях подминал потока, но нямаше какво да направя. Погледнах през рамо и се опитах да оценя ритъма на вълните, преди да дам газ и да завъртя лодката в бърз завой. Тя понечи да се разлюлее, блъскана странично от пенестите гребени, но след това носът ме послуша и лодката застана насочена право срещу вълните и вече се катереше по естуара към потока. Това означаваше, че се боря с пълната сила на течението и вятъра. Двигателят се давеше и лодката едва напредваше, блъскана от вълна след вълна. В продължение на няколко агонизиращи минути ми се струваше, че потокът изобщо не приближава и си помислих, че нямам избор, освен да се отдалеча по естуара или да се опитам да стигна до най-близкия бряг. Постепенно обаче приближих обграденото от шибащи треви устие и накрая успях да насоча лодката в относителното му укритие. Вълните тук също бяха големи, но далеч не така сурови като в по-открития естуар. Вкусих сол, когато изтрих дъжда и морската вода, смесили се по лицето ми и поотпуснах ръката, с която стисках лоста, докато приливът носеше лодката нагоре по руслото към Бакуотърс. Сега не беше толкова трудно да поддържам курса и можех да оценя колко необичайно високо е нивото на водата. Набъбналият поток вече заливаше по-низките участъци на бреговете и се носеше към околните ниви. А приливът тепърва прииждаше. Макар да знаех, че в тази част от страната често стават наводнения и да бях видял следите от високите приливи по дърветата и сградите, доскоро не осъзнавах колко бързо настъпва водата. Времето дори не беше особено лошо, в сравнение с атлантическата буря, в която бях попаднал веднъж на външните Хебриди, това беше просто скромен порой. Но Хебридските острови бяха крепости от скала и камък. Тук равната земя бе подложена на капризите на приливите, уязвима и лесна за заливане. Като сега. Почти не разпознавах пейзажа около мен, докато насочвах лодката нагоре по течението. Пясъчните възвишения представляваха миниатюрни острови, а от набразденото лице на водата стърчаха тръстики и високостеблени треви. Освен това се смрачаваше и тъмните дъждовни облаци поглъщаха и малкото останала дневна светлина. Но не ми оставаше кой знае колко път. Все още не бях измислил как да постъпя, когато се прибера в къщата за гости и като подаден знак телефонът ми звънна. Намалих гъста и оставих течението да ме носи, докато ровех в джоба си. Беше Рейчел. Сигналът беше лош и гласът ти прекъсваше. Получих съобщението ти. Исках да видя как си. Вкъщи ли се прибра? Да. Хванах такси, след като дадох показания. Къде си? Едва те чувам. Обърнах се с гръб към вятъра и се опитах да прикрия телефона от дъжда. По потока. Връщам лодката в къщата за гости. Навън си в това време. Почти пристигнах. Прекъснах, докато избегна голям хръстелак, явно изкоренен от брега и вихрено понесен от наводнението. Какво искаш да направя с лодката? Няма значение, просто я остави там. Рейчел ми се стори разстроена. Чули? За момент се обърках и реших, че говори за Лънди, после осъзнах, че няма предвид стрелбата. Ставаше дума за нещо друго. Какво да чуя? Гласът ти заглъхна, след това се върна достатъчно силен. Полицията отведе Андрю за разпит. О, Исусе, помислих си. Кларк не губеше време. Мислех, че е на среща с клиент. Той не може ли да потвърди къде е бил? Клиентът отменил часа в последната минута, така че Андрю все пак отишъл до Ексетър. Но не се е срещал с никого и не може да го докаже. Полицията го е прибрала право пред Джейми и Фей, за Бога. Знаеш ли? Не, разбира се, че не, казах и върнах лодката в средата на течението.
Както не знаеше и за Марк Чапъл, така ли? Взирах се в мръсната вода, събрана в краката ми, твърде уморен да отговоря. Но Рейчел побърза да продължи. Съжалявам, не трябваше да го казвам. Аз просто... Вече не знам какво става. Все си мисля за... Случилото се днес. А сега и това. Сякаш няма край. От качулката ми капеше дъжд, който се стичаше на студени поточета по ръкава, докато се опитвах и не успявах да измисля какво да кажа. Да дойда ли? Не, по-добре не дай. Фей е в криза, а Джейми е направо побеснял. За малко да откачи, когато полицията отведе Андрю. Значи утре. Ще ти се обадя. На Кларк нямаше да й хареса, но ако не участвах в разследването, не й влизаше в работата. Последва пауза. Помислих, че сигналът е прекъснал, но накрая Рейчел попита. Какво ще правиш тази вечер? Не бях планирал толкова напред. Не можех да се заставя да се върна в Лондон, но и вече не разполагах с ключове от къщата за гости. Дори да имах, не бях сигурен, че апартаментът ще остане сух, ако потокът продължи да качва нивото си. На места вече беше залял бреговете и започваше да се слива с каналите и овразите наоколо. Погледнах потопената местност, пълните мащаби на наводнението бяха прикрити от дъжда и сгъстяващия се зрач. Ще намеря къде да преспя. Добре, но пътищата около Бакуотърс няма да са проходими, ако бурята продължи. Пази се. Обещах да се пазя и приключих разговора. Избърсах телефона от дъжда и го прибрах в дъждобрана. Поне Рейчел, Фей и Джейми щяха да са на сигурно място в Крик Хаус. Точно за такива условия я бе проектирал траски бетонните и колони щяха да я държат далеч над всякакви наводнения. Аз самият също трябваше да се добера до по-високо място. Отново дадох газ в желанието си да се махна от потока и Бакуотърс колкото се може по-скоро. Но не смеех да се движа прекалено бързо, за да не заседна някъде. Потокът преливаше и ставаше все по-трудно да се различи къде са бреговете. Дърветата и плетовете сякаш растяха от самата повърхност на разширяващо се езеро, а от едната страна видях водата да се лее през нисък участък от пътя почти толкова бързо, колкото напредваше и лодката. Щеше да е въпрос на късмет да се измъкна с колата на време и почувствах облегчение, когато най-сетне забелязах познатата сграда на къщата за гости. Пристанът вече бе потопен. Виждаше се само горната половина от дървената порта към дока на хангара и вълните вече покриваха първите стълби почти до малката платформа до люка. Но тук брегът беше малко по-висок и потокът не беше стигнал до самата къща за гости. И слава богу, понеже колата ми беше паркирана отзад. С облегчение открих, че все още е непокътната от прииждащата вода. До нея беше паркирана и друга кола. Дори на слабата светлина разпознах елегантния черен силует на Даймлера на сър Стивен Вилиърс. 29. Изгасих двигателя и оставих силното течение да ме изтласка през последните няколко метра. Въпреки това ударих пристена силно и корпусът издрънча в него така, че зъбите ми изтракаха. Преметнах въжето през една от подпорите, преди лодката да бъде отнесена, и преди да сляза, се уверих, че оставям достатъчно аванс, за да компенсира покачващото се ниво. Водата покриваше кея и стигаше почти до коленете ми. Внимавах къде стъпвам и заджапах към хангара, който сякаш се беше смалил почти наполовина заради вълните, които се блъскаха в каменните стени. Докато се изкачвах по стъпалата, видях, че дървеният капак на малкия люк се е отворил и се блъска в стената отвътре. Въжето, което го придържаше, сега се вееше свободно. Не си направих труда да спирам, вятърът пак щеше да го отвори. Бързах да стигна на сухо, а исках да разбера какво прави сър Стивен тук. Водата се стичаше от краката ми, докато прескачах стъпалата, като се питах какъв ли важен проблем е довел бащата на Лео Вилиърс до хангара в тази стихия. Когато стигнах до края на стълбите, видях как шофьорът му Портер се отдалечава от къщата за гости към голямата черна кола. Носеше дебел шлифер, но беше без шапка, очевидно времето не му пречеше. Вятърът и дъждът сигурно бяха заглушили приближаването ми, понеже той не ме забеляза, докато не го заговорих. Мен ли търсиш? Потър рязко се обърна. Втренчи се в мен, после се усмихна автоматично. Типък откъде изникна? Изплаши ме до смърт. Той захвърли цигарата, която криеше в шепата си. Тя изсъска по мокрия чакъл, когато шофьорът ми посочи Даймлера. Сър Стивен би искал да поговорите.
Нямах представа какво би могъл да иска бащата на Лео Вилиърс, нямах и желание да говоря с него, но едва ли бих могъл да откажа. С надеждата разговорът да е кратък, тръгнах към Даймлера, докато портер отваряше задната врата. Той е тук, сър Стивен. Стоеше любезно до черната кола, изнесъл напред облечената си в рукавица ръка. Бутушите ми жвакаха при всяка крачка и болезнено осъзнавах колко съм мокър и опърпан. Но притеснението, което ме обзе, нямаше нищо общо с това. Забавих крачка, питайки се откъде сър Стивен би могъл да знае, че съм в къщата за гости. И защо не се е обадил по телефона, ако е искал да говори с мен? Стрелнах с поглед захвърлената от портер цигара. Спрях. Шофьорът търпеливо стоеше до отворената врата на колата, а водата се стичаше по голата му глава. Белязаното му от шарка лице беше покрито с тъмни петна, като порязвания при бръснене. Погледът ми се плъзна по черните кожени ръкавици, по официалните черни обувки, сега кални и мръсни. Бяха градски обувки, от тези с гладки подметки. Като отпечатъците в кръвта на Лънди, които бях видял в крепостта. Доктор Хънтър, поткани ме портер, все още застанал пред отворената врата. Успях да заговоря. Мислех, че на сър Стивен не му допада да пушиш. Любезната усмивка насреща не трепна. Сигурен съм, че ще ми се скара. А сега, ако нямаш нищо против. Не виждах какво има на задната седалка. Вратата зееше отворена срещу мен и прошарените от дъжда тъмни прозорци закриваха всичко в колата. Погледнах към къщата за гости. Вратата зееше, рамката бе изкъртена при ключалката. Дъждът продължаваше да се лее, а двамата с портер се гледахме през паркинга. Той бутна вратата на колата. Струваше си да опитам. Сърцето ми препускаше. Нямах представа защо е тук, но знаех какво означава. И докато умората ме напускаше, осъзнах, че няма да ме остави да си тръгна, щом съм го видял. Както не бе оставил Стейси Кокър. И Лънди. Портер изсумтя, когато ме видя да поглеждам към колата си. Аха, давай. Просто ще те почакам тук да я отключиш. Отказах се от идеята, нямаше начин да мина покрай него. Кимнах към малките пръски кръв по нашарените му от белези бузи и се постарах да си придам небрежен тон като него. Не е добър ход да стреляш по стоманена врата. Късмет си извадил, че не си си изгубил окото. Аха, късметлия съм си. Портер погледна покрай мен към стълбите, които водеха надолу към кея, все едно проверяваше дали не идва още някой. Почти по навик размърда свитите си юмруци, като напъха по-плътно пръсти в ръкавиците. Е, къде са? Къде да е кое? Виж, имах гаден ден и наистина не съм в настроение. Просто ми кажи къде са. Почувствах се като участник в сюрреалистичен кошмар. Нямам представа за какво говориш. На лицето на шофьора вече липсваше усмивка. Не ме мотай. Къде са парите? Какви пари? Нямам. Виж, тъпо копеле такова, давам ти последна възможност, изплю се портер. 500-те хилки на Вилиърс бяха скрити в бюфета в къщата на Холоуей. Къде са? Казаното от него просто не се връзваше. 500 хиляди бе сумата, поискана от Ема Дерби и Марк Чапъл в замяна на снимките. Но според Кларк Лео Вилиърс не бе платил на изнудвачите. За това ще се тревожиш после. Къщата изгоря. Знам, че изгоря, но парите вече бяха изчезнали. Някой ги е взел, а Холоуей не би имал полза от тях, дори ако знаеше какво представляват. Освен полицията вътре сте влизали единствено ти и сестрата на Дерби. Така че пак ще те попитам. Къде са шибаните пари? Полицията претърси къщата, те. Полицията влезе там след мен, уточни шофьорът с театрално търпение. Ако бяха открили парите, старецът щеше да чуе, аз също. Пробвай пак. Вече бях минал през шока и започвах да сглобявам подробностите. Под стареца явно имаше предвид сър Стивен. Не знаех откъде са дошли парите, но портер очевидно ги беше крил в къщата на Едгар. И макар да нямах представа кой ги е взел, знаех какво е открил в къщата вместо парите. Струваше ли си да убиваш Стейси Кокър заради тях? Ако имах някакви съмнения, реакцията му ги опроверга. По лицето му пробяга изражение, което напомняше срам, но той изчезна почти веднага. Зададох ти въпрос. Тя всъщност видя ли те, или просто я удуши за всеки случай? Последен шанс. Ще ми кажеш ли? Нямаше следа от угризения. Понечих да повторя, че нямам представа, че не знам нищо за никакви пари.
Но дори да ми повярваше, Портер не би ми позволил да разкажа никому. Бях видял с очите си какво е причинил на Марк Чапъл, който е тренирал бойни изкуства и е бил далеч по-млад и по-силен от мен. Не си правех илюзии, че имам какъвто и да е шанс срещу този човек. Това оставяше само една възможност. Портер свира мене и тръгна напред. Добре, щом така искаш. В багажника са. Той спря и внимателно проследи как ровя в джобовете си за ключовете на колата. Извадих ги и ги вдигнах да му ги покажа. Ето. Хвърлих му ги твърде силно с надеждата, че няма да ги хване. Но той замахна и ги грабна във въздуха. Зяпна ме. Всичко е там, допълних. Дано да е така. Усетих тръпките на адреналина, докато Потър се насочваше към колата ми. Не откъсваше очи от мен, докато люлееше ключодържателя на пръста си. Заставих се да отвърна на погледа му, докато ключалките штракваха. Все още загледан към мен, Портер посегна към багажника. Стоях неподвижен, докато не го отвори. Той вдигна капака и надзърна вътре. Обърнах се и хукнах. Чух как започна да руга и се затичва след мен, докато прескачах стъпалата към кея. Лодката ми се струваше най-добрата възможност, но щом видях къде е, незабавно осъзнах грешката си. Бях заложил на това да си дам достатъчно време да скоча и да освободя въжето, преди Портер да ме докопа. Макар че нямаше да имам време да запаля двигателя, бързото течение щеше да отнесе лодката веднага, що ме отвържа. Но бях забравил за аванса, който оставих на въжето заради надигащия се прилив. Приливът бе отнесъл лодката до самия му край и сега, блъскана от прииждащите вълни, тя се въртеше като вързано животно на поне 2 метра от края на кея. Не бих могъл да я издърпам на време. Стъпките на Портер отекваха над мен, докато скачах на малката платформа. Вълните почти я достигаха и кеят едва се виждаше под тях. Бях вкъпан. Не ми оставаше друг избор, освен да рискувам и да се хвърля в буйния поток. Но точно когато се канех да изтичам по последните няколко стъпала и да се хвърля във водата, нещо хлопна от едната ми страна. Развързан, капакът на люка в стената плющеше на вятъра и предлагаше изглед към тъмната вътрешност на хангара. Стъпките на Потър изтрополиха по металните стъпала зад мен и аз хлътнах вътре. Цопнах в тъмната и студена вода. Поех си въздух, стиснах капака на люка и се опитах да го затворя. Капакът се огъна, когато Потър се хвърли отгоре му и успя да промуши ръка през малката дупка. Водата плискаше в лицето му, докато се мъчех да го задържа навън, а наводненият кей скърцаше и пукаше под мен. Нещо ме побутна по крака и на ивицата светлина от отвора открих, че е счупеното весло, с което бях тръгнал из Бакуотърс. Облегнах тежестта си на дървения капак, грабнах веслото от водата и забих на зъбения му край в облечената в ръкавица длан на Портер. Блъсках по нея, докато той не издърпа ръката си с ръмжене. Люкът се хлопна. Секунда по-късно изплющя зад гърба ми, когато шофьорът го ритна, но сега предимството беше на моя страна. Притиснах рамо към неоделаните гради и ги удържах на място, докато ритниците спряха. Във внезапната тишина около мен заплиска вода. Чувах тежкото дишане на Портер отвън. Много умно, шибаняко. Какво ще правиш сега, а? Нямах представа. Люкът се отваряше навътре, така че той не би могъл да влезе, ако остана, където бях. Но аз не можех да изляза. Треперейки, се огледах наоколо. Водата стигаше до кръста ми и продължаваше да се покачва. През процепите на дървената врата се процеждаха вертикални ивици гаснеща светлина. Различавах голяма част от буклуците, които плаваха наоколо, но никой от тях не ми изглеждаше полезен. Отблъснах продупченото кану, което се удряше в мен като настоятелен кон, и извадих телефона от джоба си. Беше прогизнал, но си струваше да опитам. Екранът остана тъмен. Така, значи да не се надявам на помощ. Опитах се да запазя спокойствие и да премисля вариантите си. Нивото на водата в хангара вече ми се струваше по-високо, но заедно с него се вдигаше и водата отвън. Потокът беше студен, но не чак опасен за живота, а и Портер би трябвало да бърза да се махне от тук. Беше убил полицай. Не можеше да си позволи да си губи времето и да чака, докато приливът ме принуди да изляза. После си спомних, че има пушка, и от облегчението ми не остана и следа. Там ли си още, или се удави? Подвикна той. Притиснах ръце към капака, изучавайки грубото дърво. Колкото и да бе здраво, не би могло да удържи изстрел от пушка. Обадих се през капака на люка. Не си влошавай положението.
Гласът ми прозвуча дрезгаво от студа и изтощението. Отвън ми отговори кисел смях. Нямам такива намерения. Веднага, щом ми кажеш къде са парите, се махам. Пак същата тема. Казах ти, че не знам нищо за никакви пари. Облегнах глава на неравните дъски. Преди малко каза, че са в колата ти, така че защо да ти вярвам? Защото това не помага на никого. Убил си полицай. Наистина ли смяташ, че ще стигнеш далеч? Тревожи се за себе си. Водата сигурно се е покачила доста там, вътре. Обзалагам се, че ти замръзват топките. Опитвах се да не обръщам внимание на студа и мислех за пушката. Мобрито сигурно беше в Даймлера, но ако Потър се качеше да го вземе, аз щях да стигна до лодката. Очевидно му бе хрумнало същото, иначе вече щеше да е отишъл. Знаеш ли, че Лео Вилиърс още е жив? Няма майтап. Разбира се, че е знаел, порицах се сам. Нали за това бягаше? При условие, че Вилиърс се оказа не само жив, но и невинен, щеше да е само въпрос на време, преди полицията да започне да търси други заподозрени. Баща му ли ти каза? Попитах с ясното съзнание, че колкото по-дълго стои тук, далеч от пушката, толкова повече везните се накланят в моя посока. Да не мислиш, че старецът ще си признае, че синът му се е върнал като жена? Сякаш ще го тръби на всеослушание. Тихият плясък на водата издаде, че Потър се движи. Заслушах се за знак, че се качва по стълбите, готов да изтичам към лодката. Как разбра? Продължих да питам. Возех го, когато от полицията се обадиха да съобщят новината. Трябва да се грижим сър Стивен да е доволен, нали? Говори с тях пред теб. Ще се изненадаш какви неща чува човек, когато го смятат за даденост. Долових нотка на горчивина, но я подминах, загрижен повече за онова, което правеше Потър. Чувах как се движи из водата и се опитва да е тих. Така ли откри, че сме тръгнали за морската крепост? Да, това не го очаквах. Направо щях да се надрискам, когато спомена морската крепост, честно ти казвам. Нямах търпение да оставя стареца, за да проверя какви ги вършите там. Гласът му идваше от по-далеч, по-скоро от към кея, отколкото от към стълбите. Напрегнах се да разбера какво прави, като се надявах да не развързва лодката. Не трябваше да убиваш Лънди. Кажи ми нещо, което не знам. Тогава защо го направи? Почти изкрещях, неспособен да прикрия болката в гласа си. Нямах избор. Дори не знаех, че е с вас, преди да го видя. От това, което чух, звучеше все едно само ти и сестрата сте там. Значи си планирал да убиеш само нас, така ли? И после какво? Да се опиташ да го маскираш като поредната злощастна случка с лодка? Не съм планирал да убивам никого, ясно ли е? Исках само да си върна шибаните пари. Божичко, да не смяташ, че съм искал всичко това. Шляпането се усили, явно се връщаше, където и да беше ходил. Виж, нещата излязоха извън контрол. Ако се предам, ще кажеш ли добра дума за мен? Това беше последното, което очаквах. Гласът му звучеше наблизо, явно отново бе точно зад люка. Поколебах се, разтреперен в студената вода. Не му вярвах, но и не разбирах какво е намислил. Добре, съгласих се. Но ще трябва да. Едва се задържах на крака, когато люкът се огъна под нов удар. Водата се разплиска, когато се изправих и го подпрях. Чувах тежкото дишане на Портър отвън. Почти ме бе хванал, но сега опитът му се бе провалил и нямаше опора, за да си проправи път навътре. Люкът подскочи под последния удар, преди да се откаже. Стига де, това е шибана глупост. Изръмжа раздразнено. Просто ми кажи къде са парите и ще те пусна. Не знам нищо за никакви пари. Изкрещях и заклиних счупеното парче от веслото между дъските на площадката и капака на люка. Нямаше да го задържи дълго, но можеше да ми даде няколко секунди, ако Портър пак се опита да ме изненада. И все пак от кого ги открадна? Или и ти си изнудвал Лео Вилиърс? Не съм шибан крадец. А ако исках да го изнудвам, щях да съм го направил преди години. Звучеше искрено обиден. Опитах се да ги отърва, както винаги. Онази кучка Дерби и приятелят имаха снимки на Лео по готини парцалки и поискаха половин милион, за да не ги разпространят. Половин милион? Малкият дрислю Лео си плюна петите, когато разбра, така че те отидоха при стареца. Казах му да не плаща, но, о, не. Не може всички да научат, че синът му обича да си играе на Барби, нали? Горчивината се върна.
Чувах, че Потър се отдалечава от люка. Сега пък какво? Нервно погледнах портата, която преграждаше изхода към потока. Плискащите се вълни вече стигаха над средата на дървената врата. Погледнах греблото, надявайки се, че ще издържи. И какво стана? Уби ги и взе парите. Хайде де, какво правиш там? Нямах никакво намерение да позволя на някакви аматьорчета да се намесват, не и след всичко, което направих за Вилиърс. Чувах го как крачи отвън, опитвайки се да не вдига шум, докато газеше из водата. Всеки идиот можеше да се сети, че снимките са направени от морската крепост. Искаха парите при стридоловната база, затова, след като оставих чантата, се върнах в Уилитс Пойнт да наблюдавам. Чаках, докато не видях някаква лодка да отива към кулите, а после взех лодката на Лео и тръгнах натам. Мислех да взема парите и може би да ги посплаша малко, но толкова. Очевидно продължаваше да се движи, но гласът му звучеше някак приглушено. Беше трудно да определя къде е. И? Какво се обърка? Боже, какъв студ! Обгърнах се с ръце и се напрегнах да доловя движенията на Потър. Шибаният негодник. В гласа на Потър прозвуча отвращение. Започна да ми се дое, да се прави на голям мъжага, да разправя дивоти и как не трябвало да се закачам с него, понеже имал черен колан. Все едно сме на проклетото доджо. Така че го ударих. С ръба на дланта, а? Попитах, а зъбите ми затракаха. Последва пауза. Точно така. Смятах, че накривеният нос може да го вкара в правия път, да му развали хубавото личице. Нямах намерение да го убивам, но скапанякът си го изпроси. И Ема Дерби ли си го изпроси? Не последва отговор. Напрегнах се, отчаян да доловя някакъв знак какво се кани да направи. Водата вече плискаше до гърдите ми и смукваше и малкото ми останала топлина. Не знаех колко още ще мога да остана тук. Какво направи с тялото й? Попитах, като се постарах гласът ми да не трепери. И нея ли закара в Бакуотърс, след като я хвърли от колата? Наполовина си прав. Звучеше разсеяно. Нямах представа какво значи отговорът му, но ми беше прекалено студено, за да го мисля. А сър Стивен? Той знае ли? Последва тишина. Разбира се, че не е знаел, помислих си унило. Портър нямаше да може да задържи парите, ако работодателят му знаеше какво е направил. Студът ме забавяше и ми пречеше да мисля ясно. Но трябваше да го накарам пак да заговори, за да знам къде е. Започнах да обмислям нов въпрос, когато нещо изведнъж закри слабата светлина, която се процеждаше през дървените процепи. Обърнах се и видях пред тях да преминава сянка. Веригата на катинара изтрака, когато Портър започна да я дърпа. Изоставих люка, докато портата се тресеше и бясно се спуснах натам, но в паниката си бях забравил, че съм на по-високата площадка. Бях направил едва няколко крачки, когато кракът ми се плъзна от ръба и паднах в дълбокото. Това ме спаси. Докато се качвах, вратата изведнъж замря. Сянката зад нея изчезна и Портър зацапа обратно към площадката. Вече не се опитваше да пази тишина, докато бързаше към люка, от който ме бе подмамил да се отдалеча. Ако бях стигнал до портата, нямаше да успея да се върна на време, бях на косъм дори сега. Тежкият найлонов дъждобран бе като котва, под достигащата до гърдите ми вода. Сякаш се опитвах да тичам в кошмар на забавен каданс. Чувах как Портър джапа по край стената, докато бързаше да стигне преди мен. Успя. Видях как дървеният капак се огъва под напора на удара му и опира в греблото, което бях вклинил там. Чу се силно изпукване и веслото се разцепи, а аз се хвърлих срещу капака и го затворих. Стегнах се и изплюх солената вода, нахлула в устата ми, докато по капака се сипеха бесните удари на Портър. Мамица тати! Ударите спряха. Чувах задъханото му дишане и отчаяните ругатни. Облегнах глава на неравните мокри дъски, останал без дъх и разтреперен от студа. Бях прогизнал и нивото на водата продължаваше да се покачва. Портър за малко да ме измами на три пъти. Нямаше да мръдна от люка, докато не се убедя, че си е отишъл. Виж, това е пълната потия, пророни той сдрезгав от разочарование глас. Искам само парите. Щом ми кажеш къде са, и ще те оставя на мира. Дори нямах сили да крещя. Продължавам да ти повтарям, че не знам нищо за никакви пари. Няма значение колко пъти ще питаш, отговорът е само един. Не знам. От другата страна цареше тишина, но чувах дишането му и знаех, че още е там. Най-после проговори. Е, изборът си е твой.
Не казвай, че не съм те предупредил. Чух го да джапа през водата и да тръгва по стълбите. Напрегнах се, мислейки си за пушката. Или готвеше поредния номер? Какво ще рече това? Попитах. Гласът му се разнесе от по-високо, беше стигнал до площадката отгоре на брега. Само двама души са могли да вземат парите от къщата на Холоуей, преди да пристигне полицията. Ако ти не знаеш къде са, тогава остава сестрата на Деби. Не, чакай! Извиках. Тя не знае нищо. Чакай! Само че стъпките му вече се бяха отдалечили. Мисълта, че Портер отива при Рейчел ме хвърли в паника. През главата ми премина, че това е поредният трик, за да ме изкара навън, но нямаше значение. Грабнах счупеното весло, рязко отворих капака и се приготвих да посрещна ново нападение. Не се случи нищо. Погледнах навън. Потокът беше придушъл и бърз, но не забелязах никой да ме дебне в здрача. След това от брега горе се разнесе шум. Двигател на кола. Значи Портер си тръгваше. Не усетих облегчение, само вледеняващо чувство за гибелна опасност. Умът ми препускаше, докато се напъвах да се покатера през люка. Телефонът ми не работеше и не можех нито да предупредя Рейчел, нито да се обадя в полицията. А и ключовете от колата ми бяха в него. Единствената ми надежда беше лодката. Ако още бе там, имах шанс. Бях се измъкнал наполовина от люка, когато забелязах, че шумът от двигателя се усилва. Не ми звучеше достатъчно басов или мощен, за да е на Даймлера, и внезапно осъзнах защо. Гумите заскърцаха по брега, а аз задрапах да се изхлузя през люка обратно в хангара. Миг по-късно колата ми връхлетя през дървенията над мен. 30. Падах в ледената вода, а стената зад мен се разлюля под зверския напор. Не чувах и не виждах. Не можех да дишам. Блъсках във водата, но бях изгубил усещане за посока. Нещо ме удари по главата. Отплувах настрани, убеден, че пада цялата стена, а след това главата ми се подаде на повърхността. Напълних дробовете си с въздух и солена вода. Кашлях и се борех да дишам, като същевременно се мъчех да остана на повърхността. Краката ми вече не достигаха дъното и тежкият дъждобран се напълни с вода, заплашвайки да ме повлече надолу. Въздухът беше пълен с прахоляк, отзвуците от сблъсъка все още отекваха и аз се въртях и гърчех, когато нещо ме блъсна в раменете. Обърнатото кано плаваше зад мен като гърбат кит и бавно се въртеше в кипналата вода. Приметнах ръка през него и благодарно се вкопчих в гладкия му корпус. Задъхан, погледнах към мястото, където стоях допреди малко. През портата на хангара нахлуваше достатъчно бледа светлина, за да видя, че каменната стена около люка е изкривена напред. В отвора бе забит смачкания калник на колата ми. Заля ме вълна на отчаяние. Водата вече ближеше стените високо над средата и ми продължаваше да се покачва. Не след дълго цялото долно ниво щеше да е под вода. И аз заедно с него. Но Портер щеше да е стигнал до Крийк Хаус преди това. Рейчел нямаше да е сама там. Траск беше в ареста, но Фей, а вероятно и Джейми, щяха да са в къщата. Портер вече беше убил ранена тинейджерка и невъоръжен полицейски инспектор. Нямаше да остави живи свидетели. Заритах към потопената площадка на кея, но когато се качих на нея, изгнилите дъски се откъртиха от повредената тухлена стена и ме хвърлиха обратно във водата. И без това вече бях видял достатъчно, отворът бе безнадеждно блокиран. Отново се хванах за каното и се опитах да принудя размекнатия си мозък да мисли. Мракът в хангара се сгъстяваше. Здрачът навън прерастваше в нощ и скоро щеше да стане твърде тъмно, за да виждам. Стиснал каното, изплувах до портата. Знаех, че няма особена вероятност да я отворя, след като Портер не беше успял, но трябваше да опитам. Катинарът и веригата се намираха отвън. Пуснах каното, заритах с крака и пъхнах длани през тесните процепи на вратата. Дъските ожулиха кокълчетата ми, докато с замръзнали пръсти опипвах за катинара. Беше покрит с ръжда и неотварян от години. Задърпах го с всички сили, а после заудрях самата врата, за да проверя дали има шанс да счупя просмуканите с вода гради. Но те бяха прекалено здрави, а аз нямах повече време за губене. Отказах се и отново хванах каното. Не можех да мина нито през портата, нито през люка. Оставаше ми една последна възможност. При това Портер не би могъл да знае за нея. Светлината не стигаше, за да видя тавана, но очевидно се намираше извън обхвата ми. Треперещ от студ, разрових плаващия около мен буклук, докато не открих счупеното весло.
Дръжката му беше цепната от опита на Портер да мине през люка, но все още беше достатъчно дълго за целта ми. Доплувах до средата на помещението и се закрепих с една ръка за каното, а с другата протегнах греблото към сенките. Разчитах единствено на допира, като влачех върха напред-назад по неоделаните гради. Чу се тупване, когато ръбът задра в нещо. Резето на капака към апартамента отгоре. Бях го ругал, когато си удрях пръста на халката под килима, но сега той беше единствената ми надежда за измъкване. Молейки се да не е скатинар или закован, опитах да избутам резето с веслото, но бързо се отказах. Беше прекалено тромав инструмент. Ако възнамерявах да отворя капака, налагаше се да го направя с ръка. Опитах да изскоча нагоре, но не можах да се добера до тавана. Оставаше ми каното. В корпуса зееше назъбена дупка, по-голяма от юмрука ми, която щеше да го потопи, ако го обърна в нормално положение, така че вместо това се изкатерих на преобърнатия му корпус. И така не се получи, щом отпуснах тежестта си, водата бликна през дупката и каното потъна под мен. Слязох и го оставих да се издигне отново. Огледах се наоколо, но дори ако между плаващите буклуци имаше нещо полезно, отвън беше станало твърде тъмно, за да го видя. Хайде де, все нещо трябва да има. Бях запазил обемистия дъждобран заради минималната изолация, която предоставяше. По-важното в случая бе, че дебелият найлон е водоустойчив. Ритах с крака, за да държа главата си над повърхността и смъкнах дрехата. С вледенени ръце я свих на топка и я натиках в дупката в корпуса на каното. Тапата беше примитивна, но не разполагах с нищо друго. С надежда да издържи достатъчно дълго, пак се изтеглих върху преобърнатото кано. То се изплъзна изпод мен. Изплюх солена вода и опитах отново. Пак се плъзна, но този път успях да се удържа върху него и го яхнах като кон. Сега таванът се оказа на няколко пръста над главата ми. Но каното вече започваше да потъва. Завъртях се тромаво и сляпо заопипвах долната страна на капака, докато не намерих ръждивото резе. Стиснах го с обе скървените си пръсти и се помъчих да го дръпна. Беше здраво заклещено. Каното потъваше все по-бързо и аз задърпах резето с всички сили, без да обръщам внимание на острите метални ръбове. Без предупреждение то се изстреля назад и посипа лицето ми с парченца ръжда. Нямах време за облегчение. Вдигнах ръце към капака и бутнах. Каното се залюля, но капакът не помръдна. Повторих опита. Този път усетих леко изместване. Пак натиснах. Капакът се вдигна малко повече и ми позволи да пъхна ръка. Но каното се местеше под мен. Надигнах се и вмъкнах и другата си ръка. После, ритайки с крака, успях да провра и главата и раменете си. На гърба ми се стовари тежест. Подадох се изпод дебелия килим, който притискаше капака към гърба ми, и използвах и последната си капка сила, за да се изтегля нагоре в апартамента. Задъхан се проснах по лице върху дюшемето. Точици светлина се въртяха в мрака, докато вдишвах прясната миризма на боя. Исках единствено да лежа, но се насилих да стана. Изпълзях изпод килима и тромаво се изправих на крака. Апартаментът тънеше в мрак. Олюлявайки се като едва проходило бебе, заопитвах за ключа на лампата, докато треперех от студ и ръсех вода навсякъде. Всичките ми инстинкти крещяха да тръгна след Портер, но в това състояние нямаше да съм полезен на никого. Дори все още да не бях жертва на хипотермия, скоро щях да стана. Нуждаех се от топлина и калории, и то бързо. Примигвах, когато лампата светна и разкри хаоса, оставен от шофьора след обиска. Чекмеджетата и шкафовете бяха изпразнени, а съдържанието им, пръснато, но без да иска ми беше направил услуга. Беше катурнал дивана и по този начин го бе преместил от килима. Ако не го бе направил, едва ли щях да успея да отворя капака. Пръстите ми бяха изтръпнали и безчувствени. Треперех неконтролируемо, когато си смъкнах ризата и започнах енергично да се разтривам с кърпата от кухнята. Чантата с резервните ми дрехи беше заключена в багажника на колата, но якето, което взех назаем от Траск, още бе в гардероба. Навлякох го наголо, благодарен за дебелата вълнена подплата. Не можех да сторя нищо за панталоните и ботушите си, но те и без друго пак щяха да се намокрят. На кухненския плот се намираше кутията с кучешкия десерт, донесен от Рейчел. Отворих я припряно и натъпках всички парчета в устата си, принуждавайки се да преглътна богатата смес от шоколад и въглехидрати. Нямах повече време. Спрях само колкото да грабна един нож от разпилените прибори и хукнах към вратата. Навън беше паднала нощ.
Дъждът беше спрял и между вълмата разкъсани облаци се виждаха парчета ясно небе, осеяно с звезди. Но вятърът не отихваше и още преди да завия зад ъгъла на къщата, вече чувах преливащия поток. Колата ми се беше вклинила накриво сред останките от стъпалата и вече бе наполовина скрита от водата. Потокът се бе разлял далеч извън бреговете си и превръщаше блатото и полята в неравно езеро. Само по-високите места около къщата оставаха над прилива, но ако потокът продължеше да се вдига така, бе само въпрос на време. Тревожех се, че лодката може да е изчезнала, че портъра е развързал, за да ме остави тук, но тя все още си беше на мястото, светлият и силует танцуваше на края на въжето. Подпирайки се на колата, се спуснах надолу по брега и в потока. Студените вълни ме блъснаха, когато нагазих по потопения кей към лодката. Хванах се за мокрото въже, придърпах я и се качих. Възелът на въжето беше под водата, така че го прерязах с кухненския нож и то се скъса с плясък. Течението незабавно понесе лодката и я изнесе в средата на потока, аз се присвих до мотора и се опитах да го запаля с вцепенени пръсти. Запали на втория опит. Дадох газ до край, сгуших се на дъното и се изстрелях с рев по наводнения поток. Но знаех, че ще съм закъснял. Портър вече сигурно бе стигнал до Крийк Хаус. Твърде много време ми отне да изляза от хангара за лодки, а той несъмнено бе давал колкото се може повече газ по тесните пътища. Дори ако стигнах на време до къщата, нямах идея как да постъпя. Портър беше бивш военен, а кухненският нож нямаше да е от полза срещу пушката. Докато студеният вятър ме блъскаше в лицето, не спирах да се чудя защо не бе отишъл за краденото мобри, докато ме държеше в капан. Дори да бях успял да стигна до лодката, преди да се върне, пак щях да съм в обхвата на оръжието. Усетих искрица надежда, че може би вече не е в него, че се е отървал от пушката, след като е застрелил Лънди. Но не можех да си позволя да го повярвам. По-вероятно бе да е решил, че няма да му трябва. Особено когато може да засили собствената ми кола отгоре ми. Луната се показа иззад накъсаните облаци, очерта силуетите на потопените дървета и хвърли сребърно сияние по черните води, които лодката пореше. Ако от вълните не стърчаха туфи, тръстики и трави, щеше да е невъзможно да се определят бреговете на потока. Опитвах се да не мисля за това, което става в Крийк Хаус, и се съсредоточих да държа лодката в най-дълбоката част на канала, настрани от плаващите буклуци, но мисълта ме гнетеше. А после проблясващата светлина на луната разкри пред очите ми гледка, която прогони всичко друго от ума ми. Наводнението изкривяваше всички белези на сушата и отличителни знаци, но от едната страна виждах дългия криволичещ жив плет, който минаваше по край пътя. Черният Даймлер бе заседнал в наводнения овраг. За малко да преобърна лодката, когато скочих на крака да го разгледам по-добре. Шофьорската врата на голямата кола зееше отворена и малките вълнички преливаха през прага. Портър беше направил същата грешка, която аз допуснах на брода, беше подценил дълбочината на водата или се бе надявал все пак да премине с колата. Не беше успял. Самият той не се виждаше никъде. Огледах пътя с надеждата да го забележа някъде наблизо, но като изключим колата, беше пусто. После потокът направи завой и изгубих Даймлера от поглед. Но за първи път, откакто се качих на лодката, си позволих да се надявам. Макар да не се залъгвах, че е възможно да се откаже, без колата на Портър щеше да му се наложи да измине остатъка от пътя през наводнението пеша. Все още имаше шанс. Стисках здраво лоста за гъста, все едно така можех да увелича скоростта на двигателя. Лодката вече се носеше възможно най-бързо, но дори с помощта на течението движението и ми се струваше владяващо мудно. Цяла вечност не различавах нищо друго освен наводнената равнина и мрак. След това през завеса от размахани клони зърнах светилните от дома на Траск. Стисках зъби, сякаш исках да накарам лодката да се движи по-бързо, но тя продължаваше напред с все същата спокойна скорост. Светлините постепенно растяха и се превърнаха в дълга лента големи прозорци с по-малък жълт квадрат от една от спалните под тях. Постепенно започнах да различавам вътре силуети и цветове. Движение. Взирах се отчаяно да различа подробности. Потокът ме понесе по поредния завой и горичката пред паркинга се изпречи между мен и къщата, а грейналите прозорци се изгубиха за цяла агонизираща минута. После постепенно се появиха отново. Вълните ближеха бетонните подпори, но Крийк Хаус се издигаше величествено над стихията.
Прозорците на горния етаж показваха ясно осветената стая от другата страна. Виждах Рейчел и Фей на дивана, момиченцето, умиротворено сгушено в леля си, която четеше книга. В по-малкия прозорец забелязах как Джейми се взира мрачно в компютърен екран на бюрото си. В безопасност. Благодаря ти, Боже! Отпуснах се на седалката, изведнъж покосен от силата на облегчението. Очертани в мрака, прозорците показваха ярко осветената вътрешност на къщата като на ням филм. С приближаването си различих устата на Рейчел да се движи беззвучно, четеше на Фей. На долния етаж, под примигващата светлина на компютъра, Джейми седеше с скрито в дланите си лице. Никой от тях дори не поглеждаше навън. Двойният стъклопакет щеше да приглуши шума от приближаването на лодката, а аз добре знаех колко непрогледно става стъклото през нощта. Щом лампите се включиха, френските прозорци се превръщаха в огромно огледало и дори някой от къщата да бе погледнал навън, щеше да види само собственото си отражение. Но това нямаше значение, важното бе, че пристигнах на време. Насочих лодката към понтонния кей, докато обмислях как да подходя. Не исках да губя време с продължителни обяснения, тъй като Портер все още беше някъде отвън. Най-важното беше да ги изведа от къщата колкото се може по-бързо. Всичко останало можеше да почака, докато ги кача на сигурно в лодката и се махнем от тук. Вече бях почти до кея, когато Рейчел вдигна глава от книгата. Погледна през рамо към стълбите и в същото време на долния етаж Джейми се извърна към вратата на стаята си. Внезапно изстинах, осъзнавайки какво се случва. На вратата имаше някой. Рейчел каза нещо на Фей и остави книгата. Понечи да се надигне, но в стаята под тях Джейми се изправи и извика нещо. След това излезе. Да отвори вратата. Не. Лодката се разлюля, когато скочих на крака. Рейчел. Рейчел. Бясно размахвах ръце. Но тя не можеше да ме види или чуе. Зад тъмното огледало на стъклото бях невидим. Докато лодката минаваше последните метри, можех само да гледам как се заслуша в нещо отдолу. Внезапно и двете с Фей трепнаха. Рейчел извика нещо и скочи на крака. Изтича към стълбите, но бе стъпила едва на второто, когато Джейми се показа, като се препъваше. Зад него беше Портер. Мокър и покрит скал, шофьорът изкрещя и посочи към Рейчел. Объркана, тя поклати глава. Той направи крачка към нея, обвинително размахвайки пръст. Джейми се изправи и се хвърли към него, а после залитна назад, когато Портер заби дланта си в лицето му. Прозорецът заглуши писъка на Фей, докато брат и се премяташе по стълбата. След това Портер се извърна отново към Рейчел. Тя застана пред Фей, по лицето и се четеше странна смесица от ужас и решителност. Портер. Изкрещях. Остави ги на мира, тук съм, отвън. Вятърът отнесе виковете ми. Видях как Рейчел грабва един фенер и го хвърля по Портер. Затанцуваха на лудничави сенки, а той се наведе и фенерът се струши беззвучно в стената. Рейчел посегна към съседната ваза, но шофьорът я хвана за ръката. Дръпна я и я удари през лицето. Тя падна на едно коляно и видях как Портер я дърпа за косата. Не! Извиках. И ги изгубих от поглед, докато лодката минаваше под прозореца. Вече бях стигнал до кея, но не забавих скорост. Перката се заби в тинята и чакала, но аз натиснах отново гъста и изстрелях лодката право по наводнения бряг по край къщата. Пренесе ме на още няколко безценни метра, преди да застържа в сушата. Още забавяше ход, когато изскочих и заджапах през дълбоката до колене вода. Стисках ножа, който бях взел от къщата за гости, но нямах план, нито идея какво ще правя, когато се втурнах по стълбите. Коридорът тънеше в мрак, вратата беше открехната. Избутах я в страни и се затичах. Бях стигнал до стълбите, когато изтрещя изстрел. Олюлях се, сякаш съм улучен. Не, помислих си вцепенено. Не, не, не. В следващия миг вече тичах по стълбите. Нахлух в стаята на горния етаж. И застинах. Димът все още не се беше разсеял. Във въздуха смърдеше на барут и кръв. Рейчел беше коленичила на пода и прегръщаше Фей. И двете плачеха, но като изключим посинялата буза на Рейчел, изглеждаха невредими. Изстрелът бе улучил Портер между лопатките. Беше го запратил в лавиците и сега той лежеше проснат сред разпилените книги. Тръгнах към него, но когато видях размерите на раната в гърба му осъзнах, че няма смисъл. Погледнах към Джейми, който стоеше наблизо.
От носа му течеше кръв, а замаяният му поглед бе красноречив като самопризнание. Макар все още да опираше приклада на пушката в рамото си, не оказа съпротива, когато внимателно му я взех. Снимката, която Лънди беше изпратил, не стигаше да покаже цялата красота на поръчковото мобри. Прекрасно изделие, дело на майстор. Двете дула бяха вградени в златист орехов приклад, украсен с гравирани сребърни странични панели. На тях с елегантен шрифт бяха изписани два инициала. Л. В. 31. Три седмици след наводнението Рейчел се обади да каже, че трябва да поговорим. Не каза защо, но гласът ти издаваше, че нещо не е наред. Звучеше различно. Дистанцирана. Срещнахме се в кафене в Ковент Гарден. Лекотата, която винаги бях чувствал с нея, беше изчезнала. Гледах я как пресича залата, беше заменила износения пуловер и джинси с плътно прилепнала рокля, гъстата и черна коса беше прибрана отзад. Изглеждаше прекрасно. Връщам се в Австралия, каза тя и се втренчи в кафето си. Исках да ти го кажа лично, а не по телефона. Сметнах, че поне това ти дължа. Не бих казал, че новината ме хвана неподготвен. Беше удар, да. Но не изненада. Бяхме продължили да се виждаме след завръщането ми в Лондон. Като начало водехме дълги разговори по телефона, последвани от вечеря в Челмсфорд. След това тя дойде в Лондон за уикенда. Мислех, че вероятно ще е странно да сме заедно в толкова различна среда, но всяко нервно притеснение бе забравено, в мига, в който пристигна. Да съм с нея, изглеждаше толкова естествено, сякаш се познавахме от много по-дълго от седмиците, които всъщност бяха изминали. След мрачния ужас на последните дни в Бакуотърс, уикендът ми се струваше като един от онези магически мигове, с които животът ни благославя понякога, безкраен на вид, но мимолетен. Пролетта бързаше да премине в лято, а яркото слънце сякаш обещаваше ново начало след мрачните зимни месеци. Когато Рейчел си тръгна, се разбрахме, че скоро пак ще дойде. За по-дълго. А след това нещо между нас се промени. Беше трудно да определя какво и си казах, че е нормално след всичко, през което бе преминала. Че и се струпа много. След срещата в Ковент Гарден вече знаех какво е. Не усещах нищо, онази странна безчувственост, която предхожда болката от тежко нараняване. Сам си си виновен. Очакваше прекалено много. Разбърках кафето и си дадох време да обмисля новината. Не е ли малко внезапно? Всъщност не е. Твърде дълго не бях сигурна къде ми е мястото и трябва да си върна живота. Тук се случиха прекалено много неща. И все си мисля за Боб Лънди. Не мога. Рейчел млъкна и очите и се напълниха с сълзи. Да му се не види. Точно това не исках да става. Тя поклати глава, когато посегнах за кърпичка и взе хартиената салфетка да попие гневно очите си. Не можеш да продължаваш да се самообвиняваш. Казах, макар да бях наясно, че няма да е от полза. Бяхме водили същия разговор и преди, макар и не с същите думи. Да, но ако не бях аз, Лънди изобщо нямаше да отиде на онова проклето място. Ако не бях такава твърдоглава крава, щеше да е още жив. Случилото се с Лънди не е по твоя вина. Той беше полицай, вършеше си работата. Сигурен бях, че би го направил отново, ако се налагаше. През седмицата след убийството му бях отишъл да посетя съпругата му в техния дом. Листенцата на цъфтящите череши, които обграждаха улицата, вече бяха нападали и деликатната розова красота се беше превърнала в кафяв тор по каналите. Сандра Лънди се държеше с кротко достоинство, когато попита как е загинал съпруга ти. Разказах и, че е спасил живота на двама ни с Рейчел и че, ако не беше той, щяхме да загинем и ние. Тя прикри очите си за миг, после се усмихна. Това е хубаво. Щеше да се радва да го чуе. Не споменах за обаждането от болницата, което тревожеше Лънди сутринта в деня на убийството му. Възможно беше дори да не е знаела за него, а и надали щеше да има някаква полза да я притеснявам. Рейчел бе понесла тежко смъртта на инспектора, но мислех, че вече е започнала да се примирява. Определено не даваше признаци, че иска да се върне в Австралия. Случило се е нещо, нали? Попитах, докато гледах гладките линии на лицето и ръцете, които мачкаха салфетката. Тя си даде секунда, преди да отговори, остави лъжичката и нагласи чашата в чиниката. Пит се обади. Пит. Попитах, макар че се бях досетил. Морският биолог, за когото ти разказах. С когото се разделих.
онзи с 22-годишната докторантка по бикини. Веднага съжалих за казаното. Усмивка изкриви ъгълчетата на устата на Рейчел, но беше по-скоро тъжна, отколкото иронична. Аха. Чул за. Случилото се. Показали го дори в новините в Австралия. Беше притеснен и искаше да се увери, че съм добре. Тя ме погледна. Иска да опитаме пак. Загледах се през витрината на кафенето. Туристите се въртяха отвън и бяха повече, отколкото си струваше да броя. Уличен музикант свиреше на китара. Джазирана версия на What a Wonderful World. А ти какво искаш? Не знам. Но бяхме заедно 7 години. Не си изкарвахме толкова зле. Докато той не избяга с друга, помислих си, но този път успях да се сдържа. И без това положението беше достатъчно тежко. И? Рейчел сви леко рамене. Ами, казах му, че ще го обсъдим, когато се прибера. Стоях напълно неподвижно и имах чувството, че земята се мести под краката ми. Със сигурност заминаваш, така ли? Налага се. Случиха се толкова много неща, трябва ми известно време да дойда на себе си. А и вече не съм нужна тук. Така ли? Беше сложила длани на масата. Пресегнах се и похлупих едната с ръка. Рейчел? Моля те, не дай. Не мога. Тя спря. И така ми е достатъчно трудно. На мястото на изтръпналата безчувственост дойде разочарование, което сякаш ме притисна физически. Каквото и да кажа, няма да промениш решението си, нали? Тя се вгледа в мен продължително, като леко милваше дланта ми с палец. След това лекичко ме стисна и прибра ръката си. Съжалявам. Аз също. Усмихнах се на сила и прибрах ръка при чашата си. Кога заминаваш? Част от напрежението на Рейчел видимо изчезна. Веднага щом си оправя делата тук. Андрю на Америка ще поднаем в Челмсфорд, докато положението се изясни. Мястото е чудесно и наблизо има добро училище за феи. Смята при първа възможност да обяви Крик Хаус за продажба. Не могат останат там след всичко, което се случи. Няма да им е лесно, но може би новото начало ще помогне. Звучи като добра идея. Като се замисля, имаше нещо нездраво в прекрасната къща на ръба на солените блата. Въпреки модерната е визия и цялото планиране, което Траск бе вложил в дизайна, къщата не бе щастлив дом. Изглеждаше натрапена на пейзажа, а не част от него, и това се отнасяше и за хората, които живееха там. Траск беше предпазлив човек, но толкова се бе увлякал да пази семейството си от Бакуотърс, че беше забравил основното правило – трагедията може да дойде и отвътре. Надявах се, че следващите обитатели на къщата ще имат по-голям късмет. Уличният музикант приключи песента си под съпровода на ръкопляскания. Слушателите му се разотиваха, а той се наведе преброи монетите в калъфа на китарата. «Какво ще правиш, когато се прибереш?» Попитах. «Още не знам. Предполагам, че ще проверя дали старото ми място е свободно. Поколеба се. Ти ще се справиш ли?» Обърнах гръб на витрината. Този път усмивката ми се стори по-естествена, но пък се бях упражнявал достатъчно. Разбира се. Ще се справя. Рейчел погледна часовника си. По-добре да тръгвам. Просто исках да те видя още веднъж и да обясня. Така и не ти благодарих. За какво? Попитах. Не разбирах за какво ми дължи благодарност. Рейчел ме погледна многозначително. За дето на Мериема. Сутринта след стрелбата по Портър наводнението се беше оттекло. Остави подире си километри и изхвърли на кал и чакъл. Приливната вълна не беше толкова висока в сравнение с другите, заливали източния бряг в миналото, и далеч не бе толкова опустошителна колкото при бурята от 1953 година. Евакуирани бяха стотици къщи, имаше непроходими пътища и пробити или отмити вълноломи. Но всички бяха съгласни, че е можело да е и по-зле. Никой не загина. Или поне не по вина на наводнението. Облечен в други дрехи на Траск, взети на заем, и увит в одеяло за втори път в рамките на един ден, минах преглед при парамедиците, които пристигнаха в Крик Хаус заедно с полицията. Бяха пратени първо при останалите, понеже всичките по една или друга причина имаха нужда от повече внимание от мен. Почти не бях говорил с Рейчел след стрелбата. Щом се обадих на полицията, изпроводих всички на долния етаж, по-далеч от трупа на убийца на Лънди. Рейчел отведе Фей в нейната стая, за да успокои истерията й, а аз останах с Джейми.
Целта ми бе да се уверя, че е добре, а не да го спирам да не излезе. Не мислех, че ще се опита да избяга. Беше приключил скриенето. Парамедиците предложиха да отида в болница, но отказах. Познавах достатъчно добре признаците на хипотермия и възникнала инфекция и не страдах от нито едното. Двете чаши топъл сладък чай и сухите дрехи от гардероба на Траск спряха треперенето. Чувствах се изтощен, но можех да почивам и по-късно. Исках да приключа тази история. Кларк дойде при мен в ранните часове на утрото, след като за пореден път дадох показания в полицейския участък. Пристигна в бежовата стая за разпити с две пластмасови чаши чай, едната от които ми връчи. Не бях сигурен дали ми поднася мирен дар, но все пак я приех. Как се чувстваш? Попита ме тя и седна срещу мен. Свихра мене. Добре. Другите как са? Главната инспекторка ми се стори уморена, след тежката нощ беше бледа и с изпито лице. Знаех, че не изглеждам по-добре. Рейчел Дерби е само насинена. Момиченцето страда от шок, но неотдавна пуснахме Андрю Траск, така че поне отново е с баща си. Може би в последствие ще имаме и други въпроси към него, но при тези обстоятелства. При тези обстоятелства да позволят на едно момиче да прегърне баща си беше най-човешкото нещо. Особено след като брат и току-що беше застрелил човек пред очите й. А Джейми? Носът му е счупен и има няколко разклатени зъба, но това са му най-малките проблеми. Колко ти сподели той? Повечето, признах. Част от информацията бях успял да сглобя и сам. От мига, в който видях сина на Траск да държи ръчно изработеното оръжие, знаех какво означава това. През цялото време се чудех защо Портер не е използвал пушката в къщата за гости, но причината беше проста. Не беше в него и никога не е била. Беше скрита в дъното на гардероба на Джейми Траски бе лежала там, откакто тинейджерът по погрешка застрелил Антони Ръсел. Било наскоро след неуспешния опит на баща му да се изправи срещу Лео Вилиърс, когато Джейми видял, че в Уилитс Пойнт свети. Прибирал се от среща с приятели и макар че не бил пиян, не бил и напълно трезвен. Без съмнение се е притеснявал какво ще направи баща му, когато разбере, че Лео Вилиърс се е върнал. Но алкохолът и загрижеността за семейството му не били единственото, което накарало тинейджера да се отправи към къщата на носа. Той каза ли ти за Ема Дерби? Попита Кларк. Не директно, но се досетих, отвърнах. Не беше трудно. Щом Джейми започна да говори, чувствата към мащехата му станаха очевидни. Колко далече е стигнала? Кларк поклати глава. Отпи глътка от чая и го остави с гримаса. Не изглежда между тях да се е случило каквото и да е. Но явно от известно време го е притискала. Флиртувала, оставила вратата отворена, докато се къпе, такива неща. Вероятно за нея било просто невинно забавление, но успяла да му влезе под кожата. Не искал да остава сам в къщата с нея, когато баща му пътувал. Затова е бил при приятели, когато тя изчезна. Не си е вярвал, че ще се справи. Не беше изненадващо. Пубертетски хормони от едната страна, чувство за вина, от другата, избухлива комбинация. Кларк неодобрително поклати глава. Един бог знае какво си е мислила. Трябвало е да има по-трезва преценка. Да, трябвало е. Рейчел ми бе разказала как Джейми внезапно скъсал с Стейси Кокър още преди да научи, че тя е бременна, и сега стана ясно защо. Не беше тайна, че в злощастния брак на баща му е имало пукнатини и за човек като Ема Дерби, суетна и отекчена, купнееща по градския живот, увлечението на младежа вероятно е било ласкателно. Безвредно забавление. Спечелила заварената си дъщеря, като играела ролята на по-голямата сестра. За момчето избрала друг подход. Траск знае ли? Попитах. Не е признавал, но сигурно е имал подозрения. Тинейджерите не са особено добри в прикриването на собствените си чувства. А и не си представям Ема Дерби да е била особено тактична. Това вече са предположения, но не бих се изненадала, ако Траск просто не е искал да знае. Вероятно се е опасявал какво точно може да открие, особено след като жена му изчезна. Господи, помислих си, емоционалните подводни течения в дома на Траск бяха невъобразими. Нищо чудно, че връзката между бащата и сина бе толкова напрегната и че според Рейчел да си около тях бе като да стъпваш по тънък лед. Тя се бе сближила с семейството едва след изчезването на сестра си, затова бе изпуснала играта между Джейми и мащехата му. Но нямаше как да не забележи напрежението след това.
А за Джейми месеците ревност, тъга и вина бяха достигнали повратна точка, когато е видял светлината у Лео Вилиърс и е решил, че любовникът и убиец на мащехата му се е върнал. Гласът на момчето беше задавен и носов, приглушен от замразения грах, който държеше на счупения си нос, докато ми разказваше станалото в онази нощ. Набрал смелост от алкохол и адреналин, паркирал до къщата на Вилиърс и се канел да почука на вратата, когато чул на терасата трясък на стъкло. Заобиколил отпред и видял човек, облечен в дълъг шлифер, да стои на ръба на водата с вдигната заради студа яка. На терасата около него имало празни чаши и бутилки, някои от тях счупени, все едно били използвани за учебна стрелба. На съседно дърво била облегната пушката. Джейми я взел, по-скоро за да я държи далеч от ръцете на Вилиърс, отколкото с намерение да я присвои. Мъжът го чул и се обърнал. Дори в тъмното станало ясно, че е непознат. Паникьосен, Джейми насочил към лицето му двете дула и заявил, че държи да знае къде е Лео Вилиърс. И пушката гръмнала. Изстрелът събори Лантън и Ръсел във водата, уточни Кларк с въздишка. Било е по време на пролетния прилив, така че тялото вероятно е било отнесено над Бароус в естуара вместо в морето. Сигурно е попаднало в покрайнините на Бакуотърс, което е и причината да не го намерим седмици наред. Всъщност, 4 седмици. Попаднало в лабиринта от потоци и канали, най-вероятно тялото било потънало на дъното. При отлив било излагано на въздействието на въздуха и чайките, през останалото време са го глозгали водни маршояди, докато накрая не изплувало отново и не дрейфувало чак до естуара. И после Лънди ми се обади. «Какво ще стане, Джейми?» Попитах. Кларк недоволно се взря в чашата си. Напомни ми как Лънди правеше същото само преди няколко дни. Портър е убит при самоотбрана, за него никой няма да го обвини. Но, непреднамерено или не, все пак е застрелил Антони Ръсел. Щеше да е по-добре, ако беше дошъл направо при нас. Сега обаче... Главната инспекторка повдигна рамене в знак, че случаят е извън правомощията й. Така и беше. Джейми беше убил невинен човек и беше прикрил престъплението. Макар че не бе възнамерявал да го стори, това бе задвижило поредица събития, отнели още няколко живота. Въпреки смекчаващите вината обстоятелства го очакваше присъда. С малко повече късмет и благосклонни съдии щеше да е достатъчно млад да започне живота си от начало. Но сега всички планове за университет и за нормален живот бяха далеч напред в бъдещето. И все пак, ако не беше пушката, Портър най-вероятно щеше да убие Фей Рейчел, както и самия Джейми. Бях твърде уморен да преценя дали това съвпадение е щастливо или иронично. Открихте ли пушката, използвана от Портър в морската крепост? Още не, но продължаваме да претърсваме апартамента му. Живял е в основната къща на сър Стивен Вилиърс, така че можеш да си представиш каква радост предизвикахме, обясни сухо Кларк. Намерихме обаче празна кутия от патрони в кофата му за буклук. Номер 5, бисмутова сплав за птици, същата марка като използваните от Вилиърс. И същия вид сачми, убили Лънди, помислих си. Но нямаше нужда да го напомням на Кларк. В момента смятаме, че Портър е взел пушката и патроните от Лео Вилиърс, когато сър Стивен го е пратил да почисти Уилитс Пойнт, продължи инспекторката. Сметнахме, че липсва и втора пушка, но тъй като при ремонта Вилиърс беше преместил оръжейния сейф в мазето, никой не можеше да го твърди със сигурност. Все още се опитваме да открием пушката, но предполагам, че я е хвърлил в морето на връщане от крепостта. Кларк ме погледна през масата, на силната лампа над главите ни торбичките под очите изглеждаха огромни. Извадил си късмет. Така беше, макар да не го чувствах. На интелектуално ниво осъзнавах, че съм се изплъзнал на косъм два пъти за 24 часа. Емоционално обаче се беше случило твърде много, за да го възприема. Според мен Кларк беше права за пушката. Оръжието свързваше Портър с стрелба по полицай, а и лицето му беше цялото наръсено с шрапнели след стрелба от упор в ръждива стоманена врата. Дори ако откатът не беше повредил долото, явно бе сметнал за твърде рисковано да задържи оръжието. Поглеждайки назад, не беше трудно да видя как събитията са се изплъзнали от контрол още от мига, в който е тръгнал към морската крепост, за да се изправи срещу Ема Дерби и Марк Чапъл. А когато Лео Вилиърс, който вероятно е изглеждал като идеалната изкупителна жертва, се върна от мъртвите, Портър е изпаднал в крайно неприятна ситуация. Приемах, че той наистина казваше истината, когато заяви,
че ситуацията излязла извън контрол. Но това бе малка утеха за хората, чийто живот бе разрушен заради него. Кутията патрони не беше единственото, което намерихме в апартамента му, продължи Кларк. Бил е крадец, пълно е с отмъкнати вещи. Нищо голямо и очевидно, предимно дреболии като часовници и бижута. Но проверяваме записите и смятаме, че поне част от вещите идват от обирите, извършени в региона миналата година. По същото време, когато и в Крик Хауса имало обир, попитах. Кларк одобрително потупа слепоочието си. Очевидно беше прав, че обирите са били димна завеса. Портер е знаел, че Ема Дерби има копия от снимките на компютъра си, но не е искал да смятаме, че траск са на мушката му. В апартамента му нямаше крадени компютри, така че сигурно се е отървал от машините. Но намерихме флашка, скрита под хлабава дъска на пода. Все още преглеждаме файловете, но снимките от изнудването са там. Кадри на Лео Вилиер с женски дрехи, всички са направени с мощен обектив през прозорците на дома му. Има и филмов материал, вероятно сниман с видеокамерата, която Марк Чапъл е взел от работата си, но качеството е лошо и не се вижда кой знае какво. Не сте намерили самата камера? Още не. Портер е прекалено умен да задържи предмет, който може да го свърже с Дерби или Чапъл, но пък е решил да задържи снимките. Нищо чудно да е планирал да ги използва на свой ред някой ден. Портер се бе възмутил, когато предположих, че е изнудвач, но пък отрече и да е крадец. Явно, макар да не се бе виждал в никоя от двете роли, си беше оставил открехната вратичка, в случай, че си промени намеренията. Каза ми, че не възнамерявал да допусне да се намесят след всичко, което бях направил за Вилиерс. Според теб какво е имал предвид? Кларк надигна чашата си, но после явно се отказа. Остави я и се намръщи. Не съм сигурна. Но цялата постановка е странна. Очевидно между Портер и Леоне е имало нежни чувства, но въпреки това сър Стивън е изпратил именно него да почисти Уилитс Пойнт, след като е разбрал, че ще има претърсване. А и защо е избрал шофьора за доставката на 500 000 паунда откуп за изнудване, вместо да прати някого от охраната си? Портер е работил за него над 20 години. Сигурно му е вярвал. Кларк ме погледна скептично. Така е, но сър Стивън не ми се струва наивен, а Портер не беше от хората, достойни за доверие. Знаем, че е задържал парите на шефа си и в апартамента му има разни дреболи, които смятаме, че е задигнал от дома на Лео Вилиерс. Сребърни прибори, златни бутонели, скъп бинокъл Цайс, такива неща. Как така вряла и кипяла делова акула като сър Стивън ще има такова доверие в шофьора си с чевръстите пръстчета? Разтрих чело, за да организирам мислите си. Кларк беше права, имаше нещо странно. Не виждах обаче какво е. А сър Стивън какво казва? По повод това, че служителят му е масов убиец или че синът му се е върнал от мъртвите като жена? Инспекторката избута чашата си, все едно вината беше нейна. Не дава коментар за Лео, но със сигурност е знаел, че синът му е транссексуален, иначе защо ще спира достъпа до медицинския му картон. Може би дори е смятал, че Лео наистина е убил Ема Дерби. Това би обяснило защо толкова държеше да приемем, че синът му е мъртъв. Знаел е, че предстои отваряне на кутията на Пандора и се е надявал да му удържи капака. Ами Портер. Сър Стивън няма какво толкова да каже за него. Адвокатите му ни убедиха колко е шокиран от случилото се и казаха, че клиентът им не носел отговорност за независимите действия на служителите си. Освен това посочиха, че колата на сър Стивън била открадната, така че той самият се явявал жертва. Шегуваш се. Няма майтап. Предложих им номера на гореща линия за пострадали, но, колкото и да е странно, не са се обаждали. Инспекторката поклати глава отвратено. Що се отнася до изнудването, отказват да потвърдят или да отрекат каквото и да било. Имам чувството, че не искат хората да знаят как сър Стивън се е поддал на изнудване, така че ще се опитат да погребат всичко. Могат ли да го направят? Поне ще опитат. Няма конкретни доказателства, че Дерби и Чапъл в действителност са изнудвали сър Стивън, като изключим версията на Портер. И дори тя е втора ръка. Исусе! Изнудван или не, не изпитвах никаква симпатия към бащата на Лео Вилиерс. В него имаше нечовешка студенина, арогантност и чувство, че всичко му принадлежи по право. Сър Стивън смяташе, че стои по-високо от закона. Но може би с парите и връзките му, наистина беше така.
Има и още нещо, допълни Кларк колебливо. От защита на животните прибраха птиците и животните от къщата на Холоуей малко преди пожара. Но, когато вчера след обед се заехме да разкопаваме градината, забелязахме спортен сак в храстите. Изглежда е бил използван за настаняване на болна чайка или друга птица, но освен с птичи корешки, беше пълен и с 50 паундови банкноти. Зяпнаха. Използвал е парите за птиче гнездо. Инспекторката се усмихна лекичко. Знам. Беше близо до едно от дърветата, които са се запалили, така че, ако пачките не са били толкова наквасени от птицата, са щели да изгорят. Банкнотите бяха в лошо състояние, но, изглежда, по-голямата част от сумата е в сака. 500 000 паунда под дупето на чайка. Боже, отпуснах се назад, изумен. Портер беше сгрешил, че Едгар няма да намери приложение на парите. При други обстоятелства би било смешно. Какво ще стане с тях? Е, това е наистина интересен въпрос. Очевидно, ако парите принадлежат на сър Стивен, следва да му бъдат върнати с все корешките. Но за да се случи това, той трябва да признае, че са го изнудвали. Ако не го стори, няма да имаме друг избор, освен да ги сметнем за собственост на Холоуей. Усмихнахме се един на друг и двамата оценили поетичната справедливост. За мен това беше облегчаващо разкритие. Макар че не бих го признал, обвинението на Портер беше заседнало като трън в дъното на ума ми. Ако ти не знаеш къде са, тогава остава сестрата на Ема Дерби. Чудех се какво говори за мен фактът, че все още се съмнявах в нея. Кларк вече се изправяше в знак, че разговорът ни е приключил. Май изчерпихме темите. Ще имаш ли нещо против да се прибереш в Лондон? Казах, че няма да имам. Колата ми беше за моргата, но разполагах с портфейла си. Можех да хвана такси до гарата и да се прибера в апартамента за няколко часа. Нямаше смисъл да оставам повече тук, дори ако имаше къде да остана. Камара проблеми очакваха Рейчел, а аз трябваше да се наспя. Самата мисъл бе достатъчна, за да усетя тялото си дваж по-натежало. Но все още имаше неща, които не разбирах, разбрирани нишки, които умората и кофеинът сякаш заплитаха още повече в главата ми. Не разбирам как на Портер му е хрумнало да крие парите при Едгар. Откъде изобщо е знаел за него? Попитах, докато избутвах стола си и се изправях в дървено. И как така са позволили на Едгар да живее без наем в къща, собственост на семейство Вилиер? Нима Лео, така де, Лена Мърчант, не е казала нито дума. Съжалявам, но не мога да обсъждам темата. Внезапната острота в гласа на Кларк ме изненада. Не бе имала проблем да обсъжда другите аспекти на случая с мен. Но пък не бях единственият, който не е спал, а на инспекторката все още и предстоеше да се заеме с разчистването на целия хаос. Може би смяташе, че ми е оказала достатъчно любезност за една нощ. Или ден, както се оказа. Бях изгубил представа за времето в стаята без прозорци, но когато излязох от щаба на полицията, вече напълваше бледа сива зора. Беше прекалено рано, за да звъня на Рейчел, а мокрият ми телефон и без друго не работеше. Кларк ми съобщи, че за момента се налага да задържат чантите и принадлежностите ми от колата, така че взех такси право до гарата. Във влака подремвах на пресеколки, а после хванах такси до апартамента си, вместо да се тъпча в метрото в утринния пиков час. Странно ми беше след самотната изолация в Бакуотърс да се върна към суетнята и мръсотията на Лондон. Обземе изнервящо усещане за дезориентация, докато изминавах познатата градинска пътека, за да отключа входната врата. Лепкавата миризма на прясна боя ме смути, но после се сетих за опита за взлом. Вече ми се струваше все едно се е случило на друг човек. Сред рекламната поща на пода имаше сметка от дърводелеца, дар от съседката от горния етаж. Оставих я на кухненската маса, неспокоен и объркан. Главата ми пулсираше от изтощение, но бях стигнал онзи неприятен, треперлив етап на умора, който нямаше да ми позволи да заспя. Пуснах телевизора, по-скоро за да се разсея, отколкото от желание да гледам сутрешните новини, и напълних чайника, за да си направя кафе. Когато се обърнах отново, по телевизията даваха морската крепост. Неочакваната гледка тук, в апартамента ми, ми се стори направо сюрреалистична. За миг си помислих, че халюцинирам, но после запис от хеликоптера показа малки, облечени в бяло фигурки, които шаваха под кулата. Беше напълно разбираемо убийството на полицейски инспектор да е национална новина, още повече след смъртта на убиеца му.
Изключих телевизора. Имах чувството, че в стаята не ми стига въздух. Привиждаше ми се Лънди, кървящ на металните стъпала, толкова жив спомен, че почти надушвах кръвта и барута. Реших да си направя кафе, за да се поразсея, но дразнещото безпокойство продължаваше. Познавах твърде добре начина, по който работи подсъзнанието ми, и бях наясно, че новините по телевизията са размърдали мисловния процес. Не беше само шокът от това да видя отново морската крепост, нито споменът за смъртта на Лънди. Пропусках нещо. Просто не знаех какво е. Стига де, какво има? Какво си пропуснал? Налях си кафе и пак си представих морската крепост. Ето ги подобните на стълба стъпала и морето, което се блъска и тътне под кулата. Вълните се разбиваха в кухите подпори, водораслите се люшкаха като мокро одеяло, чайките се хранеха по оголената пясъчна дюна. Тогава осъзнах пропуска си. Оставих кафето и наругах глупостта си. Като толкова други подробности, и тази ме бе гледала право в лицето. Раците. 32. Морският корпус бе принуден да изчака до следващия отлив, преди да стигнем до морската крепост. Кларк не искаше да тръгвам с тях. Първоначалният и скептицизъм се разсея, когато я описах тезата си, но се оказа трудно да премахна колебанието й. Трябва да си починеш. Не си полезен за никого полузаспал, а не си мигвал цяла нощ. Спореше тя. Това важеше и за нея, но бях наясно, че не бива да изтъквам този довод. Така че се противопоставих с факта, че се чувствам добре и ще успея да поспя още няколко часа, преди да тръгна обратно, докато чакаме отлива. Инспекторката знаеше не по-зле от мен, че ако съм прав и намерим онова, което очаквах, ще им трябва съдебен антрополог по съвсем същите причини, поради които ме извикаха за разследването още в самото начало. А дори и да успееха да намерят някого за толкова кратък срок, някой новак нямаше да познава разследването дори наполовина толкова добре. Накрая Кларк се съгласи. След като постигнахме споразумение, настроих алармата и рухнах в леглото за цели 2 часа. Събудих се замаян и не особено отпочинал, но горещият душ и закуската помогнаха. Когато се качих на влака, за да стигна до полицейския участък за брифинга на Кларк, вече се чувствах почти като човек. Завръщането при морската крепост ми въздейства по-силно, отколкото очаквах. Катерът на морския корпус газеше през вълните след бурята и бе принуден да хвърли котва леко в страни от котвената платформа. До кулата ни прекараха с лодка, а полицейската лента, омотана около стълбите и горната площадка, трептеше леко на вятъра. Погледнах към ръждивия корпус над мен, но днес нямах работа там горе. По-надолу трябваше да гледам. Когато пристигнахме, пясъчната дюна около кулата все още беше под водата, но когато екипът свали оборудването си на платформата, на повърхността се подаваше гладка кафява гърбица пясък. Тя бързо нарасна и когато криминолозите слязоха на мекия пясък и се появиха първите рачета. Беше редно да го осъзная по-рано, въпреки че, докато наблюдавах малките създания вчера, все още бях в шок от смъртта на Лънди. Но информацията се бе запечатала в подсъзнанието ми и постепенно си беше проправила път нагоре като загноила трещица, докато не стана възможно да я изскубна. Раците бяха маршояди. Хранеха се с мъртва плът, дори и силно разложена. И за да са толкова многобройни на дюната, значи в нея беше заровен богат източник на храна. Например, труп. Сигурен ли си, Хънтър? Фриърс стоеше до мен на платформата и гледаше как светлите раци бягат странешком от лопатите на криминолозите, които унищожаваха крепостта им. Достатъчно сигурен, отвърнах. При други обстоятелства щеше да ме гризе тревога, че съм сгрешил и съм довел всички тези хора тук по глупава прищявка. Но вместо това изпитвах спокойна увереност. Раците бяха катализатор, събраха всички отделни парченца, вече налични в ума ми. Наполовина си прав, подигра ми се Портер, когато го попитах дали е скрил и трупа на Ема Дерби в Бакуотърс, след като я е хвърлил от кулата. Тогава не знаех какво има предвид, но когато отишъл до морската крепост, за да сплаши изнудвачите, беше взел лодката на Лео Вилиърс. Бях я видял при посещението в Уилитс Пойнт, малка лодчица, вързана за дървения кей от задната страна на къщата. Твърде малка, за да пренесе Портер и 2 трупа. Предполагам, че не беше осъзнал грешката си, преди да ги хвърли от кулата на платформата от 20 метра височина. А след като го беше сторил, вече нямаше път назад.
Нямаше да е практично да примъкне мъртвата тежест на жертвите си обратно по почти вертикална стълба, така че когато открил, че в лодката няма място за двата трупа, не е разполагал с кой знае какви варианти. Ако бе оставил течението да отнесе единия мъртвец, рискуваше трупът да изплува на брега и да го открият. Но отливът му е подсказал друга алтернатива. Би могъл да зарови едната жертва в пясъчната дюна. Вероятно е избрал Ема Дерби по чисто практически причини. Сигурно се е чувствал прекалено уязвим на открито под крепостта и е бързал да се махне, а тя е била подредната. На нея е бил нужен по-малък гроб. Съмнявам се, че е разполагал с лопата, така че е импровизирал. Мокрият пясък е бил достатъчно мек, за да копае с греблото, и не му се е наложило да рови прекалено надълбоко. Само колкото да се увери, че приливът няма да разкрие заровеното. Морската вода пълнеше ямата, докато криминолозите стържеха пясъка от останките на Ема Дерби. Раците се бяха потрудили през месеците, които бе прекарала под кулата на крепостта. По-голямата част от оголената кожа и меките тъкани бяха оглозгани, оставяйки кост и хрущяли, покрити с мръсно-бял адипоцир. Макар че спластената от пясъка коса бе опадала в по-голямата си част, все още беше дълга и тъмна, залепнала върху празните очни орбити и костите на лицето. Нямаше прилика с красивата и самоуверена дама, чиято снимка бях видял в къщата за гости, но не хранех съмнения. Бяхме намерили сестрата на Рейчел. Не ходих в моргата на аутопсията. Това беше едно от условията на Кларк, за да ме допусне до изваждането на трупа. Мога да наблюдавам и да съветвам заборавянето с деликатните останки, но нищо повече. Макар да ми беше неприятно да го призная, навярно беше за добро. Карах на резерви и адреналин, и към момента те се бяха изчерпили. И така, за втори път този ден, се върнах в Лондон. Спах 6 часа, после станах и се изкъпах, преди да си направя късна вечеря от останките в хладилника. Опитах да се обадя на Рейчел и ме преизпълни облегчението на страхливеца, когато телефонът и ме препрати право на гласовата поща. Новината за сестра и трябваше да бъде съобщена от полицията, не от мен, а не исках да говорим, преди да са известили и нея, и Траск. Чудех се дали да не й позвъня, когато телефонът ми звънна. Беше Кларк, обаждаше се да ми съобщи резултатите от аутопсията. Няма отпечатъци, очевидно, така че проверяваме и заболекарския картон, и ДНК, каза тя. Все още преглъщах изненадата си, че главната инспекторка говори с мен, не очаквах подобна любезност. Дрехите и бижутата съвпадат с тези на Ема Дерби. След случилото се с Лео Вилиърс подхождам предпазливо, но този път, смятам, не е проблем да предположим, че е тя. Как е умряла? Попитах, масажирайки гърба си. Мускулите ми се бяха схванали от мъчението, на което ги подложих при опита да избягам от наводнената къща за гости. Фриърс казва, че била удушена. Подезичната й кост е счупена, както и вратът, макар че това може да е предизвикано от падането. Получила е множество фрактури от него, същите като на Марк Чапъл, така че Портер вероятно е хвърлил и двамата от кулата. Вероятната причина за смъртта не беше изненада. Портер бе удушил и Стейси Кокър, друг неочакван свидетел, на който е искал да затвори устата. Но потвърждението на собствената ми теория не ме зарадва. Намерихме лодката на Лео Вилиърс в естуара, каза Кларк. Вероятно е изтласкана там от наводнението. Но явно Портер е използвал именно нея, за да стигне до морската крепост вчера. Има пресни следи от гуми по моравата на Вилиърс, които съвпадат с тези на Даймлера, изглежда, се е върнал там за колата и после е изчезнал бързо. Не беше нужно да обяснява причината или горчивината в тона си. Предполагам, пушката не е била в нея. Не, но намерихме останки от барут по корпуса на двигателя. Смятаме, че е от ръкавиците му, което отново ме кара да мисля, че се е отървал от оръжието зад борда, докато се е прибирал. Имаше и следи от кръв. От Чапъл. В момента, в който го изрекох, осъзнах, че не е възможно. Всяка следа от него би била напълно неразпознаваема след 7 месеца под въздействието на дъжда и солената морска вода. Не. Предполагаме, че я е почистил, след като е откарал тялото в Бакуотърс. Кръвта, която открихме, е прясна, от два различни източника. Едната съвпада с тези на Портер, вероятно е от раните по лицето му, след рикошета в стоманената врата. Другата може би е от обувката му, инспекторката се поколеба за миг. Съвпада с кръвта на Бопланди. И двамата помълчахме малко. Кларк си прочисти гърлото.
Осведомихме семейството на Ема Дерби. Тежки новини на фона на всичко останало, но се надяваме, че това все пак е краят. О, и още нещо, добави тя отсечено. Пратих ти имейл, без да искам. Ще съм благодарна, ако го изтриеш. Добре, ще бъде изпълнено. Това не ми приличаше на грешките, които Кларк би направила по принцип, но пък последните 24 часа надали можеха да минат за нормални. Не бих му отдал особено значение, но тя не беше завършила. Представям си, че от човек, който не е успял да мигне с нощи, продължи тя и тонът ти се бе променил. Не очаквам да те заинтересува особено, но предпочитам да не го споменаваш на никого. Погледнах към компютъра, любопитството ми беше започнало да се пробужда. Не, разбира се. Значи сме квит. Веднага ще изтрия писмото, казах внимателно. Благодаря ти, доктор Хантер. Кларк затвори. Какво, по дяволите, беше това? Озадачен, отидох до компютъра. Имейлът чакаше в папката с входящи, изпратен само преди броени минути. Нямаше тема или текст, само приложение. Поколебах се, но го отворих. Приложението беше копия от свидетелски показания. Когато ги видях, внезапно забравих умората си. Наведох се напред и започнах да чета за събитията преди 25 години. Лятото, когато Лео Вилиърс навършил 9 години, било белязано от незапомнена гореща вълна. Августовските температури достигнали средиземноморски нива и довели до недостиг на вода и опасност от суша. Дните били горещи и тихи, нощите влажни и задушни. Но Лео нямал нищо против. Обичал слънцето, а и морският бриз в лятната къща на семейството в Уилитс Пойнт разхлаждал фатската жега. Далеч от училищния пансион, от строгия надзор на учителите и стадното мислене на другите момчета, Лео най-после можел да се отпусне. Насаме, можел да е себе си. Общуването с другите го карало да се чувства различен. В къщата на Уилитс Пойнт обикновено правил каквото си поиска. Като се изключат неделните обеди и ловните партита, организирани от време на време, на които се очаквало да присъства, майка му и баща му го оставяли да се забавлява сам. Лео нямал нищо против. Бил свикнал с самотата и я предпочитал пред погледа на родителите си. Особено след онова, което се случило по Великден. Макар да знаел, че не трябва, един следобед Лео се промъкнал в спалнята на родителите си, за да пробва дрехите на майка си. Чувството на объркване и нещастие, което бил свикнал да приема за нормално, сякаш изчезнало, когато погледнал в огледалото и се видял преобразен. Въпреки че дрехите му били големи, човекът, който го гледал отсреща, му се струвал по-вярно отражение на онзи, който е в действителност. Именно ежедневният Лео бил от репката. Смятал да прекара в гардеробната само няколко минути, но изгубил представа за времето и го спипали. Отново. Никога не бил виждал баща си толкова разгневен. Било кошмарно, дори по-лошо от обичайното му студено презрение. Лео се обърнал към майка си с надеждата, че тя ще се намеси, но тя само извърнала глава. Мисълта за случката все още го карала да се срамува. Надявал се, че положението ще се подобри, щом пристигнат в къщата в Уилитс Пойнт, но грешал. На всичкото отгоре обичайният шофьор на баща му влязъл в болница, а за лятото на Ели заместник. По-млад мъж с подигравателни очи и лице, белязано от шарка. Наричал се Портер. Лео не го харесал. Портер бил бивш войник, шофьор в армията и в дните, в които бащата на Лео не се нуждаел от колата, шофьорът бил инструктиран да се грижи за сина. Така вместо да е свободен да прави каквото си иска, Лео изведнъж се оказал с придружител навсякъде. Ходили до плажа, разхождали се по дигата и в Бакуотърс. Потър никога не играл, нито говорил с детето, само мълчаливо пушил, видимо отекчен и недоволен от задълженията на бавачка. По всичко личало, че лятото ще бъде провалено. Един ден, когато пристигнали на плажа, до дигата ги чакала млада жена. Ухилен, Портер казал на Лео да се върне след час и момчето с радост се подчинило. От този ден това се превърнало в ритуал. Плажът станал обичайната им спирка и всеки път Портер се срещал с някого там. Понякога била същата млада жена, понякога – друга. На Лео не му хрумвало да каже на баща си. Положението го устройвало. За кратко го оставяли да скита сам, където поиска. Така срещнал Роуън. Тя се появила един следобед, докато момчето седяло самичко на пясъчните дюни. Обикновено момиче с лунички и сламено руса коса.
Леон е бил имал много контакти с момичета, но сметнал Роулан за много по-добра компания от момчетата в пансиона. Живеела в Бакуотърс и му разказала, че майка й работи в магазин в Крукхейвън, а баща й си стои предимно в къщи. Пишел учебници по естествознание и когато Роулан била по-малка, в почивните дни я водил със себе си из блатата. Но напоследък се случвало по-рядко, признала пред Лео, защото баща й бил болен. Не знаела какво му е, но понякога се затварял в кабинета си с дни и дори когато излизал, почти не говорил. Майката на Роулан казвала, че му е нужно спокойствие. Така че сега момичето било свободно да се забавлява, както си поиска. За по час всеки ден същото важало и за Лео. От този ден двамата се виждали всеки следобед. Не винаги оставали на дюните. Разхождали се под горещото слънце, понякога чак до Бакуотърс, любимото място на Роулан. Познавала всяка канавка и всеки канал, знаела къде е безопасно дори и при прилив и кои участъци трябва да избягва. Леон е споменавал за Роулан на родителите си, още по-малко, на Портер. Говорили си, всеки споделял на другия тайни, които не бил казвал на никого. Роулан му разказала, че понякога чувала майка си да плаче или да крещи на баща й, който се затварял все повече. На свой ред Лео споделил колко мрази училището си и момчетата в него. Дори признал, че се страхува от баща си. Един ден й разказал за това, че пробва дрехите на майка си. Лицето му пламнало, след като си признал, но Роулан явно не сметнала, че в това има нещо нередно. Казала му, че и тя го прави, и Лео бил на седмото небе от щастие. За първи път в краткия си живот бил открил някого, с когото можел да говори свободно. Да сподели тайната си. Не помнил вече кой пръв е измислил идеята. Само, че и двамата много се вълнували. Задъхано начертали плана за следващия следобед и после било време да се разделят. Докато бързал напред, Лео бил толкова разсеян, че дори не видял Портер, докато шофьорът не заговорил. Стоял между две дюни, а около него се виел синият дим от цигарата. Лео бързо се обърнал назад и видял как малката фигурка на Роулан изчезва надолу по брега. Портер също я гледал, подсмихнал се и размахал пръст пред Лео. «Какво ще каже баща ти, ако научи?» – попитал. Сърцето на Лео бясно препускало. Първата му мисъл била, че Портер е чул какво планират двамата с Роулан. Но шофьорът бил прекалено далеч и щом Лео го осъзнал, го обзела нова емоция. Мразил това ухилено лице и се разтрепервал от мисълта, че безценното му ново приятелство е заплашено от шофьора на баща му. «Ще каже, че не ти плаща, за да пушиш и да се срещаш с момичета», отвърна Лео. Белязаното лице на Портер потъмняло, но повече не повдигнал въпроса. На следващия ден, когато Портер подкарал към плажа, Лео нервно му наредил да спре колата веднага, щом къщата се скрила от поглед. Шофьорът отказал. Но Лео вече бил научил, че тайните работят в две посоки. И когато казал, че е видял шофьорът да изнася кутии от лятната къща, Портер спрял колата. Не се усмихвал вече и ругаял под нос, когато Лео слязал и му казал, че може да тръгва. Въпреки това го направил. В тишината, след като двигателят на колата заглъхнал, Лео забързал обратно към къщата. Скрита зад групичка дървета и храсти в градината, малката едноетажна постройка била направена от застъпващи се дъски, заковани за груба дървена рамка. Трябвало да наподобява швейцарска хижа и преди години я използвали за партита. Но това било, преди Лео да се роди, сега била изгнила и изкривена и служила основно за склад. Вратата била посредата на малка покрита веранда, с покрити спаяжени прозорчета от двете страни. Лео се огледал, за да е сигурен, че никой не го наблюдава. Бил се промъквал често тук и преди, но трябвало да е внимателен. Знаел, че родителите му ще побеснеят, ако открият. Бръкнал в саксията на прозореца между мъртвите бурени, провиснали от съсухрената почва. Ключът все още бил там. Лео го пъхнал в ключалката и отворил вратата. Старите панти изскърцали, когато я бутнал. Хижата била гореща и задушна, мирисът на сух бор го гаделичкал в носа, когато влязъл. Вътре било пълно с кутии и дървени скринове. Имало стари куфари и съндъци, макар вече да не били толкова много, след като Портер бил отмъкнал някой от тях. Скрит сред дърветата, Лео видял как шофьорът влязъл вътре и след няколко минути излязъл с първите няколко кутии и дребна мебелировка. Натоварил ги в багажника на колата и потеглил, но макар Лео да не мислил, че баща му знае, не му и хрумвало да му каже. Интересувал се единствено от един куфар и той не бивало да изчезва.
Когато пристигнала, Роулън изглеждала притеснена от новото място и близостта му до голямото имение. Но Лео се чувствал уверен. Трепетното очакване, което горяло в него цял ден, заразило и двамата, когато започнали да разглеждат скритото в куфъра. Лео смятал, че дрехите са принадлежали на майка му, но явно е било много отдавна. Късите рокли и поли били твърде цветни и в твърде малък размер. Миризмата на нафталин не притеснила нито Роулън, нито Лео, когато започнали да пробват. Сложили си първо бижутата и сандалите, сандали с каишки и високи платформи, в комплект с пищни огърлици. След това блузите и полите. Въпреки по-малкия си размер дрехите им били големи, но това нямало особено значение. Слънцето се леело през мръсните му селинови завеси на малката хижа и те се чувствали така, сякаш са попаднали в друг, само техен свят. Лео направо се замаял от щастие, от чувството, че най-после е открил себе си, усещане, което след години щял да се опитва и да не успява да си върне с алкохол. Избрали арко-сине рокля. Роулън сложила оранжева пола и блуза, и се кикотела, докато му нахлузвала гривни на китката. Едната била от черупка на костенурка, сияла, когато слънчевите лъчи минавали през нея и по-късно Лео щял да си спомня тракането, което гривните издали, докато се смъквали от китката му, като от купища кости. Все още бил вдигнал ръка, когато вратата се отворила. Видял как изражението на Роулън се променя, когато погледнала зад гърба му. В следващия миг бил сграбчен и се озова лице в лице пред толкова чудовищна гримаса, че не разпознал баща си. Главата на момчето отскачала напред и назад, докато баща му го разтърсвал, а после удар през лицето го проснал на пода. Замаян, Лео видял оранжево петно, Роулън хукнала към вратата, но се ударила в стената, когато баща му инстинктивно замахнал. После бил сграбчен и разтърсен отново, този път толкова силно, че вече не виждал. Баща му крещял нещо, но Лео не знаел какво. После ясно чул друг глас да казва: «О, мамка му!» В следващия миг Портер започнал да дърпа баща му настрани и се вмъкнал между тях. Лео паднал сред съндъците и чувал само откъслечни звуци. Смътно осъзнал, че го изнасят или по-скоро извличат навън. Роулън била на пода, лежала там в твърде големите си оранжеви дрехи. Била толкова неподвижна и тиха, не можел да види лицето й, но на ъгъла на големия товарен съндък до нея тъмнело петно. Изглеждало лепкаво и мокро. Тогава я видял за последен път. Вратата се затворила и я скрила и след това всичко му било мътно и неясно. Спомнял си, че го натикват в колата и му смъкват синята рокля. Някой, или Портер, или баща му, не бил сигурен кой, грубо му навлякал обичайните дрехи. По-късно чул гласа на майка си да пита как е успял да падне толкова глупаво. Усетил, че го увиват в хладни чершафи и се унесъл в затъмнена стая. На следващата сутрин, без обяснения, Лео бил закаран обратно в големия семейен дом. През по-голямата част от пътя спял, а когато се будил, виждал изгорелия от слънцето врат на Портер пред себе си. В един момент се опомнил достатъчно, че да попита за Роулън. Прибра се от тях, отвърнал Портер, без да се обръща. Никой повече не споменал за случката, а смътните спомени на Лео скоро избледнели и започнали да му се струват просто сън. Почти не си спомнял момичето, с което се бил сприятелил това лято. Ако се замислил за нея или за следобеда в швейцарската хижа, го връхлитала задушаваща паника. По-лесно било изобщо да не мисли. В крайна сметка се само убедил, че онзи следобед никога не се е случвал. Минали години преди Лео пак да стъпи в Уилитс Пойнт. По това време майка му била починала, а Портер се бил превърнал в основен шофьор на баща му. Лео пък бил станал буен и капризен младеж, затънал в нещастия и безсмислени бунтове, които щели да бележат и живота му като възрастен. Когато го изключили от военната академия, вместо да се прибере у дома, решил да отложи неизбежната сцена с баща си. Следвайки импулс, който всъщност не разбирал, на стоп стигнал до къщата, където на времето прекарва летните ваканции. Било като завръщане в едва запомнен сън. Къщата стояла затворена от години. Хижата била изчезнала, мистериозно изгоряла още преди време. По нищо не личало, че изобщо е била там, а на нейно място се издигала голяма магнолия. Дъждът бил окършил истенцата от подобните на свещи цветове и тревата около дървото била посипана с мръснобелите им петна. Гледката била странно притеснителна. Събудила смътен спомен, като стара снимка, проблеснала на дъното на мътно езеро. Но едва години по-късно,
когато друг недоразбран импулс го накарал да се засели в някогашното си лятно убежище, той чул за местното момиче, което един горещ летен ден излязло от дома на родителите си в Бакуотър си повече не се върнало. Прочетох показанията на Лео Вилиърс два пъти. След това, изтрих имейла и приложението, както бе поискала Кларк. Изключих компютъра и стиснах основата на носа си. През цялото време бях предполагал, че поредицата трагедии в Бакуотърс са скорошни. Но събитията, довели ме тук, бяха просто последните елементи на престъпление, чието корени се простираха през повече от две десетилетия. Чувствах се уморен до смърт и ми се гадеше. Портър беше видял работодателя си да убива дете и бе използвал смъртта на Роулан като трамплин. Нищо чудно, че след това бил взет на постоянна длъжност. Двамата с сър Стивен се бяха сплотили от случилото се и макар Портър да не се бе смятал за изнудвач, мълчанието му не бе дошло без награда. Може би за това беше реагирал толкова буйно на намесата на Ема Дерби и Марк Чапъл. Те бяха нашественици, които влизаха на територия, смятана от него за отдавна запазена, а това бе довело до сериозни последици. Нямах никакво намерение да позволя на някакви аматьорчета да се намесват, бе казал шофьорът в къщата за гости, не и след всичко, което направих за Вилиърс. А какво точно беше сторил, питах се аз. Дали намесата му включваше само запазване на мълчание или се бе оказал ценен по по-практичен начин? Задълженията на Портър несъмнено се простираха отвъд шофирането. Сър Стивен го бе накарал да почисти къщата на Уилитс Пойнт, за да премахне възможните уличаващи доказателства и да занесе на изнудвачите спортен сак, пълен с пари. Имало ли бе и други услуги? Трупът на Роулан Холоуей така и не бе намерен, но не си представях бизнесменът в сивия костюм да си цапа ръцете с отърваването от него. Не и когато има друг, готов да го стори. Портър беше показал колко добре познава Бакуотърс, като бе скрил трупа на Марк Чапъл там. Може да не му е било за първи път. Станах от бюрото и си направих още едно кафе. Дори Лео Вилиърс не бе излязъл неопетнен от тази история. Може да е бил само дете, когато баща му е убил Роулан Холоуей, но е мълчал през цялото време. В показанията си признаваше, че в опит да успокои съвестта си е позволил на Едгар да живее там, без да плаща найем. Колкото и добронамерено да беше това решение, така изолирал горкия човек още повече и с това задълбочил първоначалната си грешка. Пращал му ежемесечни пакети с храна и стоки от първа необходимост, което обясняваше празните кутии, намерени в дома на Едгар. Но с това беше задвижил последната част от трагедията. Карал бе Портър да му ги носи. Ако се беше надявал да събуди съвестта на шофьора, опитът не беше сполучил. В крайна сметка просто му бе разкрил нови възможности, снабдил го бе с уединена къща и мълчалив наемател, с други думи, идеалното скривалище. Сега Портър беше мъртъв заедно с още петима души. Единственият, излязъл без травми от събитията, беше онзи, който бе започнал всичко. Сър Стивен Вилиърс. Поседях пред кафето, после станах да добавя вътре глътка уиски. Имаше много малка вероятност убиецът на Роулан Холоуей да бъде обвинен за стореното. Макар да не се съмнявах в прочетеното, то прилягаше твърде добре на онова, което вече знаехме, неподкрепена с доказателства случка от детството не би стигнала за издаването на заповед. Особено ако е спомен, който е бил потискан с години. С това, че бе изчакал толкова време, преди да заговори, Лео не подпомагаше собствената си достоверност. Неоспоримата истина бе, че без доказателство или труп полицията не можеше да стори кой знае какво. Щяха да опитат да претърсят Бакуотърс отново, но след смъртта на Портър нямаше да знаят къде да търсят. Имахме късмет с Марк Чапъл, ако може да бъде наречен точно късмет, но не смятах, че ще сполучим втори път. Ако приемем, че бях прав и Портър е скрил тялото на дъщерята на Едгар някъде там, след всички изминали години щяхме да намерим твърде малко нейни останки. Само отделни кости, потънали в тиня и кал. Дори при това положение полицията не би могла да пренебрегне обвиненията срещу сър Стивен, особено когато идваха от устата на собствения му син. Налагаше се да го разпитат за Роулан Холоуей и се изкушавах да попитам Кларк какво става зад кулисите. Но знаех, че главната инспекторка няма да е особено щастлива и едва ли би ми казала нещо. Вече бе рискувала достатъчно. Затова можех само да чакам и да се надявам, че нещо ще се случи. Дните минаваха, без да се спомене нищо дори за разследване срещу сър Стивен Вилиърс, камо ли за ареста му.
Не трябваше да се изненадвам. Той беше достатъчно безмилостен в защитата на семейното име, когато заподозрян се оказа синът му. Сега, когато на карта бе заложена собствената му репутация и дори свободата му, щеше да употреби цялата си власт и влияние. Мисълта, че може да се измъкне напълно чист дори от това, беше мъчителна. Но когато шумът около убийствата в Бакуотър започна да затихва, започнах да вярвам, че убиецът на Роулан Холоуей ще си остане ненаказан. Не бях единственият. Когато Лео Вилиърс публикува историята си в социалните мрежи, дори екипът адвокати на сър Стивен не успя да потуши последвалата буря. Наследникът на богат и могъщ човек не просто се беше върнал от мъртвите, но го беше сторил като жена. И сякаш това не стигаше, сега обвиняваше баща си в убийството на момиченце преди две десетилетия. Разкритието предизвика невиждан обществен гняв. Навсякъде по телевизиите показваха стара училищна снимка на усмихнатата Роулан Холоуей, руса и с чаровно липсващо зъбче, а датиращият от преди десетилетия случай с изчезването и бе преразгледан. Очаквано, сър Стивен се скри зад адвокатите си, които отблъскваха въпросите с твърдения за невинност или с простото без коментар. Самият бизнесмен не каза нищо, но клипът как бърза да се прибере в колата си, този път тъмносив, а не черен Даймлер, разказваше своя история. Лицето му изглеждаше изпито и дори още по-бледо от преди. Костите на черепа му стърчаха под светкавиците на фотоапаратите. Преди да изключа телевизора с отвращение, ме споходи непрофесионалната и лишена от симпатия мисъл, че прилича на ходещ мъртвец. Оказах се оракул. Нито се очудих, нито се зарадвах от новината, че сър Стивен е получил сърдечен удар. В извършването на престъпление няма нищо необичайно. Онова, което отличава някои хора, е способността им да го преживеят, а сър Стивен Вилиърс бе живял с делото си 25 години. Не беше успял да преживее само факта, че и други са научили за него. Бившият син на сър Стивен не даде интервюта и аз се опитах да избегна трескавите специални разследвания и спекулации, които запълниха вакуума, понеже не ми харесваше аурата на воайорство, която обгърна случая. Но беше невъзможно да ги пренебрегна напълно. Повтаряха до безкрай един конкретен видеоклип. Показваха стъклените врати на полицейското управление, в което бях влизал и аз. Вътре се забелязваше раздвижване, после вратите се отвориха. Лео Вилиърс беше хубавец и като мъж, а Лена Мърчант изглеждаше поразителна жена. Беше елегантна и облечена с вкус, с умело подстригана коса до раменете. Бях разглеждал само снимки на Вилиърс и ми се стори странно да гледам човека, за когото бях слушал и чел толкова много. Лена веднага бе обкръжена от микрофони и камери и очаквах да избяга от вниманието. Вместо това спокойно прекоси бурната тълпа, вдигнала високо глава и с пълно пренебрежение към въпросите, с които я замерваха. Не излъчваше срам, нито притеснение. Вече не. Просто достолепно мълчание, с което се отдалечи от стария си живот и влезе в новия. Епилог. Прибрах черепа обратно в кутията и поразтрих врата си. Прешлените ми изпукаха, щом напрегнатите мускули постепенно се запознаваха с идеята да се размърдат отново. Не за първи път си казвах, че трябва да сложа аларма, която да ми напомня да правя почивки, докато работя. Не за първи път бях наясно, че няма да го направя. Оставих кутията в шкафа под работната маса. Черепът беше исторически, археологическа реликва, открита наскоро в равнините на Солсбъри. Беше над 700 годишен и му бяха нанесени контузии, които според археолозите можеха да се окажат резултат от брадва. Възможно беше. И през 14 век хората са били също толкова склонни да се избиват с хладно оръжие, но в случая имах съмнения. Според мен раната беше нанесена от нещо с остър ръб, но и с типична извивка, която не прилягаше на брадва. Макар че не можех категорично да изключа някое оръжие, бях виждал сходни наранявания и преди имах сравнително добра представа какво би могло да ги нанесе. Страничен удар с конско копито би се оказал не толкова драматичен от историческа гледна точка, но също толкова смъртоносен за ударения. Налагаше се да продължа с проучванията на черепа, за да съм сигурен за причината на смъртта, но вече не бързах да приключа с него. Той беше запазил тайната си в продължение на няколко века, още ден или два нямаше да са проблем. И без друго беше събота сутрин, така че нямах съществена причина да съм на работа. Бях дошъл до университета само защото не ми се седеше в апартамента. Черепът беше удобно извинение. Но мислите,
които ме бяха довели тук на първо място, все още дебнеха и надигнаха глава, щом останах без занимание, което да ги държи на безопасно разстояние. Автоматично си погледнах часовника и спрях твърде късно, за да не го видя. Оставаха още 2 часа. Университетското кафе не беше затворено през уикендите, но си направих кафе в малката кухничка на катедрата. Нямаше никого по това време. Коридорите бяха празни и тихи, което като правило не ме притесняваше. Днес обаче празнотата ми тежеше. Макар завръщането ми в университета да не бе приветствено с фанфари и почести, определено се долавяше усещане за промяна. Бях избегнал всякакво споменаване в новинарското отражение на случилото се в Бакуотърс, което не е особено изненадващо. С толкова много сензационни аспекти за докладване никой не се интересуваше за периферното участие на някакъв съдебен антрополог. Това ме устройваше. Не се бях зарадвал на вниманието миналата година, когато след случая в Дартмур името и снимката ми се появиха в медийните емисии. Работата ми трябваше да се върши зад кулисите и предпочитах да си остане така. В професионално отношение обаче въпросът беше съвсем различен. Участието ми в толкова важно полицейско разследване не вредеше на репутацията на катедрата по съдебна антропология, а отношението на новия декан значително се беше затоплило. Радвам се да те видя отново в играта, Грейна Харис още първия ден от завръщането ми. Нищо от случилото се в Бакуотърс не можеше да се опише като игра, но разбирах гледната му точка. Май трябваше да се чувствам облегчен, понеже не попаднах в бюрото за безработни, но това вече не ми се струваше толкова важно. Отпих от горещото кафе и пак си погледнах часовника. 12:30. Още 1 час до излитането на самолета на Рейчел за Австралия. Бяхме се видели само веднъж след срещата в Ковент Гарден, на която тя ми каза, че заминава. Случи се на погребението на Лънди. Беше официално мероприятие, с полицейски големци и офицери от управленията в страната, които отдаваха последна почит на колега, убит при изпълнение на служебния си дълг. Мрачното настроение никак не пасваше на познатия ми весел инспектор и се зарадвах, когато неочаквано се разсея. Четяха от Еклесиаст и когато епископът спря след време да се сее и време да се изкоренява, в настъпилата тишина се разнесе детско гласче. Но дядо мразеше градинарството. Из църквата прокънтя вълна смях и разруши скръбната атмосфера. Помислих си, че на Лънди щеше да му хареса. Нямах възможност да поговоря с Рейчел на погребението, а дори и да имах, не му беше нито времето, нито мястото. След това се чухме няколко пъти по телефона и започнах да усещам, че е размислила за заминаването. Казах и как се чувствам и че искам да остане, но се постарах да не я притискам, бях наясно, че решението трябва да е изцяло нейно. Накрая тя го взе. Не искаше да я изпращам до летището. Разбирах защо, но все пак бях горчиво разочарован, че няма да я видя за последен път. Последният ни разговор беше труден и за двама ни. Рейчел ми се стори разстроена, докато обещаваше, че ще се върне в Обединеното кралство за съдебния процес срещу Джейми, ако не преди това. Той най-сетне бе обвинен в убийството на Антони Ръсел, макар че имаше голяма вероятност да го заменят с по-леко обвинение в убийство по непредпазливост, преди да стигне до съда. Но и двамата знаехме, че процесът ще се гледа след месеци, а до тогава могат да се променят много неща. В Австралия Рейчел имаше живот и кариера и те включваха плуване из бариерния рив вместо ровичка не за змиорки в тинята в Есекс. А и тя се прибираше, за да даде шанс на разпаднала се връзка, отиваше при човек, с когото бе живяла и работила 7 години. Той дори сърфираше, за Бога. Не казах нищо по въпроса. Рейчел имаше право. Достатъчно трудно беше и за двама ни, така че предпочетох да продължа с фантазиите, че това не е последното с Богом. Казах и да се пази, целунах я. И след това вече я нямаше. Кафето ми беше изстинало. Излях го в мивката и се заех да изплакна чашата. Когато телефонът звънна, за миг изпитах надежда, че може да е Рейчел, но после видях, че номерът е скрит. Значи работа. Постарах се да преглътна разочарованието си и вдигнах. Доктор Хънтер. Казвам се Шарен Уорд. Гласът ми беше познат, името също, но така и не можах да ги свържа с нищо. Събеседничката ми уточни колебливо, инспектор Уорд. Да, разбира се. Спомнях си я от преди година-две. Бяхме се видели по повод отрязана телесна част, която се появи на прага ми по твърде брутален начин.
В неподходящ момент ли се обаждам? Попита полицайката. Не, просто. Постарах се да се взема в ръце. С какво мога да съм ви полезен? Трябва да поговорим за опита за взлом. Взлом ли? Онзи в апартамента ви. Бях предположил, че ще става въпрос за нов случай. Взломът ми се струваше като събитие, станало преди цял век, практически бях забравил за него. Постарах се да се съсредоточа. Ясно. Извинете. Може ли да се видим? Разбира се. Тук съм цялата следваща седмица, така че съм свободен всеки ден. Всъщност имах предвид по-скоро. Къде се намирате? На работа. В университета. Тя вече ме беше заинтригувала. Инспекторите не се обаждат по повод на провалени обири, да не говорим да искат среща за обсъждането им. Освен ако няма нещо друго. Защо? Какво е станало? Предпочитам да ви го кажа лично. Колко време ще ви отнеме да се приберете у дома? Мога да си бъда вкъщи след час. Бях оставил колата под наем у дома, но метрото надали щеше да е особено натоварено в неделя. Вижте, бих искал да знам за какво става дума. Изпитах ужасно предчувствие, когато инспекторката замълча, убеждение, че вече лошият ден е на път да стане още по-лош. Имаме съвпадение за един от отпечатъците, които взехме на предната веранда. Лорд замълча за момент. От Грейс Страчане. Името сякаш отекна по телефонната линия. Почувствах замайване, все едно това не се случва в действителност. Чух инспекторката да продължава някъде много отдалеч. Извинявам се, че не сме се свързали с вас по-рано, но бюджетните съкращения изпращат рутинните взломове в долната част на списъка. Никой не се беше досетил досега и ви се обадих веднага, щом резултатът се появи. Доктор Хънтер, на линия ли сте още? Да, смътно се изненадах колко спокойно прозвучах. Сигурна ли сте? Само частичен отпечатък е, но определено е неин. Проблемът е, че е взет от маджуна на прозореца на верандата и маслото в него прави невъзможно датирането. Така че не знаем от кога е там. Възможно е да е бил оставен още при нападението, но няма как да го потвърдим. Очевидно, предвид случилото се последния път, не бихме искали да рискуваме. Ето защо искам да ви видя в апартамента ви. Смятам, че трябва да обсъдим какви предпазни мерки се налага да вземете. Ушите ми забучаха. Осъзнах, че съм долепил длан до зарасналия белек на корема си. Предвид случилото се последния път. Имаше предвид, когато кръвта ми изтече почти до смърт, след като Грейс Страчан ме наръга на прага на дома ми. Но това беше преди години. Не бе имало следи от нападателката ми от тогава, как е възможно изведнъж да се върне. Грейс беше убийца с психически отклонения, която се бе изплъзвала от правосъдието само защото разполагаше с помощ. С времето си бях позволил да повярвам, че може да е мъртва. А ако не беше? Измърморих някакво извинение и затворих телефона. Разтърсван от чувства, които мислех, че съм загърбил в миналото, почти не усетих пътуването до апартамента си. Спуснах се по ескалаторите в метрото в мехур от шок. Докато влакът препускаше през тунела, погледнах часовника си. Самолетът на Рейчел вече трябваше да е във въздуха. Всъщност, почувствах облегчение. Ако Грейс Страчан наистина се бе върнала, това означаваше, че всички около мен са в опасност. Поне Рейчел щеше да е на сигурно място. Докато се отдалечавах от метрото, се хванах да отглеждам улицата по начин, до който не бях прибягвал от години. Извървях алеята до къщата и спрях пред вратата. Дървенията беше боядисана веднага след смяната на ключалката и ремонта на разбитата врата. Всички отпечатъци, които са се намирали там, вече бяха покрити. Нямаше начин да се познае дали този на Грейс Страчан е стар или не е. Казах си, че е възможно да оцелее толкова време и полицията вдига фалшива тревога. Но не го вярвах. Не можех да си позволя да го вярвам. В момента в горния апартамент нямаше никого, но все трябваше да кажа на съседката си. Беше разговор, който не очаквах с нетърпение. Когато влязох в собствения си апартамент, мебелите и стаите ми се сториха едновременно познати и някак странни. Отидох в кухнята и напълних чайника. Не исках нищо за пиене, но така имах с какво да се заема. Кафето ми остана недокоснато, докато чаках пристигането на Лорд. Въпреки че я очаквах, веселата песничка на звънеца ме накара да трепна. Побързах да отворя и спрях в фоайето с ръка на входната врата. Нямаше шпионка.
Винаги се бях съпротивлявал на поставянето и не исках да се поддавам на параноята след нападението. Но сега не виждах кой е отвън. Застанал така, в фоайето с черно-белите плочки, ме обзе усещане за дежавю. После отворих вратата. Може ли да вляза? Попита Рейчел. Благодарности. Паузата между предишния роман за Дейвид Хантър и Мъртви води бе по-дълга, отколкото очаквах. По пътя до тук ми помогнаха много хора и организации. Дължа благодарности на Тим Томпсън, професор по приложна биологична антропология към университета Тисайт, Тони Кук, ръководител операции в СЕОР Център за защита на децата от експлоатация и онлайн заплахи към Националната агенция по престъпността, Патриша Уилчър, професор по съдебна екология в университета Саутхемптън, доктор Мартин Хол, ентомолог и следовател в Националния исторически музей, прес офиса на полицията в Есекс, Кей Уест, бивш президент на групата за подкрепа на транссекусланите общество Бомонт, Дирес общество за изследване и образование по въпросите на половата идентичност и Робинат Крофт, председател на проекта за реновиране на морските крепости Ред Санд Тръст. Без тяхната помощ за фактологическите аспекти от историята Мъртви води би бил по-слаб роман. Едва ли е нужно да казвам, че ако има грешки или неточности, те са по моя, не по тяхна вина. Благодаря и на агентите ми Гордън Уайс и Мелиса Пиментел от Къртис Браун, на редактора ми Саймън Тейлър и на екипа от Трансуърлд, на немския ми редактор Лари Кебек и на всички в Роволт, на родителите ми Франки Шила Бекет, на сестра ми Джули за кучешката торта, на Бен Штайнер и на SCF. И накрая, както винаги, благодаря от цялото си сърце на съпругата ми Хилари, че винаги е до мен. Бележки под линия. 1. В свободен превод от Лат. С. Помни, че си смъртен. Изразът се използва и за предмети или явления, които напомнят за смъртта, какъвто в случая е черепът. Б. Р. 2. Поради спецификата на крайбрежието в Есекс повечето реки в района завършват не с делтата е. Не се разделят на притоци, а с естуар, който е под силно влияние на приливите и отливите. В това графство е и естуарът на Темза. Б. П. Р. 3. Малък риболовен кораб за влачене на риболовна мрежа, наречена трал. Б. Р. 4. Бакуолтер Санго. Завиряване по край основното течение на река, затънтено място. Б. П. Р. 5. На място Лад. Б. П. Р. 6. Маун Селси и Фортанго. По време на Втората световна война са строени няколко модела морски крепости. Монсел са кръстени на името на архитекта Гай Монсел. Повечето са разположени около естуара на Темза и околните реки. Б. П. Р. 7. Разположена висока тръба, която осигурява достъп на въздух до двигателя, без да засмуква вода или прах. Използва се често като оборудване на високопроходимите автомобили. Б. Р. 8. Оперативно отстраняване на дълъка. Б. Р. 9. Сритхмум маритимум, скален копър, многогодишно тревисто растение, вирее по крайбрежните скали на соленоводни басейни. Използва се като подправка, намира също и приложение в медицината и козметиката. Б. П. Р. 10. Тибия, голям пищял, дълга тръбна кост на крака, която се движи успоредно с малкия пищял фибула. Б. Р. 11. Стандартно оборудване в лабораториите, което прилича на шкаф с стъклени врати и предпазва работещите от вредните изпарения на киселини, основи, разтворители и т.н. Б. Р. 12. Викаранго. С. Викарий. Чърчанго. С. Църква. Чапаланго. С. Параклис. Б. П. Р. 13. Част от британската армия, състоящ се от доброволци, които редовно участват в обучения и военни мисии, днес носи името армейски резерв. Б. Р. 14. The Kinks, английска рок-група от 60-те години.